Добро утро! Точно в 6 деня започва с мен Христина Христова и с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. Благодарим ви, че избрахте от нас да научите важното по света и у нас. А от нашите гости да чуете проверената информация. И днес ще говорим за COVID-19 и започналата не съвсем по план масова вакцинация. Тук ще бъде академик Богдан Петрунов. Какво още сме ви приготвили с редактора на предаването днес, Маргарита Иванова, ще ви кажем след малко. Сега е ред на акцентите в новините днес. Юлия, здравей. Здравейте и от мен. Ние пък ще започнем с информация за това, че от днес и личните лекари започват да вакцинират желаящите да бъдат имунизирани срещу COVID-19 у нас. Новите случаи показват, че около 8 на 100 са новозаразените за денонощието. И още от акцентите днес в Кюстендил трябва да стане ясно дали ще бъдат отменени мерките. Да припомним, че градът е мястото, където хората трябва да носят задължително маски и на открито, така че и това ще проследим в развитието на деня. Да, надявам се, че са дали резултат тези мерки, въпреки че нямаше конкретни данни миналата седмица. Нещо повече, все пак от вас очаква да се разбере дали е нужно и подобно въвеждане и в други градове на страната. Знаем, че доста области, за съжаление, са в червената зона. Какво е спорта, Иво? В спорта ще си говорим за Манчестър Юнайтед, както и за ПСЖ, които постигнаха преди няколко дни така паметна победа срещу Барселона на Камп Ноу след хетрик на Мбапе, но вчера загубиха дербито в Франция от Монако. Ще си говорим и за това, и за малко повече тенис. С мъгли започна денят на много места. Здравей, Павлета. Какво ще бъде времето през деня обаче? Да, добро утро. Точно така. Мъгливо време с намалена видимост на много места в равнинната част от страната. Не само днес, но и през цялата седмица. Акцент обаче във времето през следващата, точно започващата от днес седмица, е именно предимно слънчевото и определено топло време. До подробностите веднага след новините. Добре, както започна февруари, очевидно така и ще завърши с доста по-високи хубаво температури, време. С хубаво време. А така започва предаването днес. Пожелаваме ви успешен ден. Бъдете с нас до 9. Сега новините. Как протича масовото вакциниране в страната и какво още трябва да знаем за ваксините срещу COVID-19? Гост в студиото – академик Богдан Петрунов. Какво провокира за пореден път недоволството на жителите на варненския квартал Чайка, наживо от морския град? Състоянието на българския бизнес в условията на световна пандемия и как да си помогнем сами? Какви са причините за масовото измиране на пчели у нас и какви мерки предприема държавата за подпомагане на пчеларския бранш, говорят експертите. Наживо, защо от години институциите не могат да премахнат опасна рушаща се сграда в центъра на Русе. Това, което виждахме и в новините по света у нас, са опашките от хора, които чакат да бъдат вакцинирани пред резиите и болници в страната. Ето защо и днес ви питаме на нашата фейсбук страница. Дали одобрявате начина, по който е организирано всичко в момента? Започналото вече масово вакциниране в страната с така наречените зелени коридори. Отговаряйте с да и не. Може да ни пишете, разбира се, и вашите коментари. Както вече ви казах малко по-късно в предаването, актуална информация с преки включване от нашите репортери, както и коментар в студиото на академик Богдан Петрунов за всичко важно, което трябва да знаем за онези ваксини, които са одобрени за използване в нашата страна. А ето обобщението на всичко пък, което се случи и през уикенда, защото, както разбрахте, започна вече така нареченото масово имунизиране на желаещите. При над 110 000 направени имунизации до момента в Изпълнителната агенция по лекарствата са постъпили 153 съобщения за нежелани реакции. Голяма част от тях са подобни симптоми. Един единствен случай има на алергична реакция, която е овладяна в кабинета. Това заяви държавният здравен главен инспектор доктор доцент Ангел Кунчев, който се срещна в Пловдив с областния кризисен щаб за борба с коронавируса. Има готовност за разкриване на денонощни кабинети за вакцинация, каза здравният министър професор Костадин Ангелов. Доктор Снежана Бакърова от село Смилян има една от най-големите практики в региона. Освен пациентите в Смилян, обслужва и още 30 села и махали, някои от тях трудно достъпни през зимата. Все още има въпроси относно алгоритъма на имунизационния процес. Как ще стане доставката в малките населени места, в отдалечените места? При какви условия и как ще се съхранява? Да, въпроси се задават къде точно ще се имунизират.
Очакваме един алгоритъм на поведение при спешни състояния, как да реагираме в така отдалечените места. За своята практика е категорична, че познава добре пациентите си и с помощта на кметовете по места може да създаде необходимата организация за поставянето на ваксини на желаещите. Не мисля, че ще имам проблеми. Програмата, с която работя, ми е читава. На този етап даже вече имам готовност да започна да работя и да подавам необходимата информация, така че не мисля, че ще имам проблем. Стига да се навият хората, да решат хората да се вакцинират. 70 души от практиката и вече са се записали в предварителния списък. А колебаещите се опитват да убеди с личен пример. Когато ми зададат въпрос какво да правя, докторе, аз отговарям с личен пример. Казвам, ако това ще повлияе на вашето мнение, аз съм се вакцинирала, както и моя съпруг. Аз съм убедена, че това е правилното, защото работя във високо рискова среда, с малки възрастни пациенти и това ще ми даде малко по-голямо спокойствие при работата. Доктор Данчо Гаджалов от село Търън също е един от първите вакцинирали се медици, въпреки че е изкарал COVID-инфекцията. В практиката му има предимно възрастни хора с доста придружаващи заболявания. Цели семейства вече попълват списъка му за вакцинация срещу COVID. В момента имам около 30 семейства, които семейно желаят да се запишат. Наблюденията му показват, че желание да се вакцинират имат предимно възрастните хора. По-младите все още проявяват недоверие. Моя контингент, по-възрастните хора, които обслужвам ежедневно, те имат желание да се вакцинират. Хладилна база имаме, съхранението съгласно инструкциите. Но ние ще поръчаме дози в зависимост от поръчката на пациенти. Записали се пациенти. В Търън срещнахме хора на различно мнение за ваксините. Сега във връзка с този COVID, вие смятате ли да се вакцинирате? Да, защото мисля, че е полезно и най-вече спокойствието е много важно, особено този етап. Здравословно съм добре, но в момента не, ще се въздържа за малко. По данни на РЗИ и Смолен, към момента общият брой на вакцинираните в Смоленска област е над 1400, от които 345 са завършен вакцинационен процес. А защо бременните жени не трябва да се вакцинират срещу COVID-19? Знаете, това препоръчва експертния съвет по акушерство и гинекология към Министерството на здравеопазването у нас. Причината е, че няма достатъчно проучвания как ваксината ще се отрази на майката и бебето. Доника Марчева с нетърпение очаква раждането на второто си дете. Признава, че се страхува от вируса, затова е направила всичко необходимо да се предпази от него. Всъщност не беше никак приятно, защото си ограничавахме контактите по този начин. И аз, и детето ми, и цялото ми семейство. Доника е убедена, че ще се вакцинира, но едва след като роди. Това, което ме спира да си направя в момента, е просто защото няма препоръка да се слагат все още на бремени, няма достатъчно проучвания. Доктор Максим Яков проследил бременността на Доника, успокоява бъдещите майки, че не са изложени на по-висок риск от осложнения, ако се заразят с коронавируса. Ние имахме доста жени тук, от които няколко го бяха прекарали като болест, преживяха го, и доста повече, които ги открихме случайно, нямаха оплаквания и си родиха живи здрави деца. Доктор Яков съветва всяка бъдеща майка първо да обсъди с лекар желанието си да се имунизира. Би трябвало да изчакаме вакцинациите, които вървят в Израел. Сега в щатите правят много голямо проучване. Англичаните също правят бремени жени. Най-вероятно ще окаже, че могат да си ги правят и те. Експертите препоръчват жените, които планират бременност, да не се вакцинират поне 6 месеца преди настъпването на бременността. При пациентки с автоимунни заболявания са необходими консултации с медицинските специалисти, които контролират заболяването. На този фон наистина голям интерес към вакцинирането в цялата страна. Показахме ви и в новините по света. У нас са големи опашки пред много от болниците. А и с нещото, с което започнахме, в столичната болница Иван Рилски вече има и денонощен кабинет, където е възможно да бъдете вакцинирани. Вижте обобщението. Два имунизационни пункта работят в Благоевград от днес. Още от сутринта пред регионалната здравна инспекция се изви опашка от чакащи. Важно е, защото искам да живея по-активно, не мога да стоя вкъщи, нали, да се страхувам от зараза. Смятам, че ваксината е начин да се предпазим, нали, в обществен план. Считаме, че това е правилната стъпка,
Освен това вярваме в английско-шведската наука, така че... Нищо не е толкова голямо, колкото надеждата, че ще се спасим. Днес е първия ден, в който всички желаещи в Хасково можеха да се вакцинират, без да са в предварителни списъци в откритите три пункта. Въпреки очакванията на скептиците, че интерес няма да има, и тук се извиха опашки. Нощи ми се обажда сина и казва, майка ми, отивай веднага да се имунизираш, защото вече ни писна, да не може да се видим, да не може да дойдеш ти, ние да дойдем, понеже той е в София. И наистина, те са притеснени за мене, аз съм притеснена за тях и използвам първия възможен начин и момент, за да се имунизирам. Голям интерес към ваксините имаше и в Русе. Имаше обаче и недоволни, че информацията за разкрити още 4 кабинета в града е започнала да се разпространява много по-късно. Едва сутринта е станало ясно и то, ако се разровиш в интернет. Хората, които са си погледнали на GSM-а съобщението от преди 12 часа, те са видели, че всичко е изчерпано. И сега случайно, ако някой отвори и влезе, ще разбере, че в момента може да дойде да се ваксинира. В Бургас са разкрити общо 9 имунизационни кабинета. Докато пред едни се извиваха опашки, други стояха почти празни. Затова беше осигурен автобус, който при струпване да откарва хората към друг имунизационен кабинет. А Израел обяви план, според който вакцинираните срещу коронавирус ще имат право да посещават културни прояви, да летят в чужбина и да влизат в клубове и ресторанти. Страната с най-много вакцинирани хора в света премахва плавно строгите ограничения, които не допускаха гражданите да излизат по-далеч от 1000 метра от домовете си, и то за да си набавят най-необходимите стоки. От днес магазини, библиотеки и музеи в Израел започват да работят, но пак трябва да се спазва социална дистанция и да се носят маски. Редица обекти, включително фитнес зали, хотели и синагоги, изискват от посетителите сертификати за вакциниране. Самата вакцинация обаче остава доброволна, разказа за посвета и у нас сънародничката ни Милена Рангелова, която от години живее в Тел-Авив. От днес наблюдавам, че много от кафенетата и ресторантите вече се подготвят да отварят. Се безцветя, чистят, изкарват столчетата, така че лека по лека живота малко по малко се връща. И най-радостното е новината, че наистина може би от другата седмица започва да отварят кината и театрите. Аз, например, получавам на ден по 3-4 SMS-а на кое място мога да се вакцинирам, от колко до колко часа и препоръчително да го направя. Вижте, хората в работещи в Сайтек технологиите, военната промишленост, това е гърба на икономиката в Израел. Те, откакто съществува този вирус, не са представили да работят, защото си работят с къща. Но другата икономика на Израел, по-могъщата, е туризма. Това са хотели, ресторанти, кафета, изложби и хората, за да се върнат на работа, естествено е и всеки да знае, че трябва да се вакцинира. Това е както работещите в болници. Защото на такива места общуващи хора. И отново у нас всеки избрал да гласува машинно, ще получава смарт-карта, която не е ползвана от гласуващия преди него. Разясненията даде говорителя на ЦИК Димитър Димитров. Той увери, че софтуерът е направен така, че да не се ползва една и съща последователна карта и да не се позволяват никакви съмнения. За машинното гласуване всеки избрал да гласува по този начин ще получава смарт-карта, която не е ползвана от гласуващия преди него, поясни говорителят на избирателната комисия. Софтуерът е направен така, че да не се ползва една карта последователно, за да не се появят съмнения. Той обясни, че картата отключва достъпа на гласоподавателя. Всъщност ще се появи едно указание, което ще ви поясни как да гласувате, а тон... Всъщност, вие имате пред себе си един екран. Той не е много различен от екраните, които има на банкомати. Можете да изберете някаква опция, след което да продължите и така ще стигнете до края, когато
това, което е вашият глас, ще бъде изписан върху екрана и вие трябва да го потвърдите, ще получите разписка. Според говорителя, членовете на някои секционни комисии може да се затруднят при сверяването на разпечатките от машините с протоколите, защото те ще работят с много имена и разпечатката ще бъде много дълга. Може би 3 метра в някой случай за София, 23-ти, Варна. Това са 16 мандатни райони. Димитров каза още, че няма да има проблем с дезинфекцията на химикалките в секциите и препоръча да не се ползват лични. Добре е да се ползват служебните химикалките, като те осигуряват синия цвят. Иначе, ако се допусне всеки със собствена химикалка, могат да се получат спорове около действителността на вода. Според говорителя на ЦИК, видеонаблюдението, за което някои партии настояват, повдига много въпроси. Като кой ще кадрира какво се наблюдава, кой ще го контролира. Изрази мнение, че това би дало възможност да се създаде умишлено хаос, който да даде мотив за оспорване на вота. Частен съдебен изпълнител във Велико Търново продава имоти и собственост на Петко Петков от Лясковец. Мъжът, който на 14 март 2014 година по време на спецакция уби баретата Емил Шарков и рани трима негови колеги, в момента излежава до животната си присъда без право на земяна в затвора в Ловеч. Публичната продам на негови имоти става в основа на влязло в сила съдебно решение. 7 години след трагедията, наш екип отново влезе в къщата, където се разигра трагедията. Чести и разпродава имотите му. След разговор по телефона и дълго колебание, Стефан Касабова ни кани да влезем с уговорката, че няма да снимаме лицето й. Майката на Петко живее сама в къщата. Казва, че до сега съдия-изпълнител е продал 40 декара ниви на името на сина й. Знае, че и части от къщата също се продават. Тук времето сякаш е спряло на фаталния ден. Всичко ми има тук. Понеже тук начупиха прозорците от тук. Жал ми. То гранати, то работи, не чували. Чупят прозорците, влизат. 7 круши ме извадиха. 10 операции без... Трябваше да ми дадат 10 хиляди лева за имуществено. Нищо не дават. Стефан Касабова казва, че пази всичко с надеждата за нови експертизи, които да докажат, че тя и синът ти са нападнати докато спят. Аз ще го чакам, що той не винен. На търг за продажба са обявени идеални части от къщата, които са собственост на Петко Петков. Процедурата е възможна едва сега, тъй като непосредствено след трагедията. Петков е продал и прехвърлил на друг своите имоти. Семейството на Емил Шарков обаче завежда така наречения Павлов иск и през юли 2018 година съдът обявява сделката за недействителна. Въз основа на влязло в сила съдебно решение е установено, че тази сделка е извършена за да увреди интересите на наследниците на починалия Емил Шарков. Към момента се изнася на продан идеалната част, пак казвам, която е притежавал Петко, една четвърт от имота. Началната цена е 20 400 лева. Сума, която дори да нарасне няколко пъти, ще покрие нищожна част от определената кръвнина от близо 500 000 лева. Съпругата на убития командос Милена Шаркова заяви за посвета и у нас, че със случая се занимават адвокати на фамилията, а всеки лев, който стига до тях, отива в сметката на фондация Емил Шарков. Протест срещу опасни кабели в увеселителен парк в столичната градинка Света Троица. Преди година там е бил изграден атракцион, но според хората кабелите не са обезопасени. Атракционът за деца се появява в бившето езеро на градинката Света Троица преди година. Съоръженията тук са с външно електрозахранване, а според жители на квартала има кабели с нарушена цялост. Кабели има навсякъде по земята, кабели има върху металните конструкции на шатрите и е изключително опасен. Почнали са да се цепят, при един дъжд стават много проводими. Проблемът е, че когато играят деца също, може да се хване за тръбата и после да търсиме виновния пак. Моите деца не могат да дойдат. Тук мен ме е страх като родител, аз съм с две дечица, едното по-маничко. Тук има навсякъде тръби, токове от всякъде стърчат кабели. Аз съм изключително притеснена, не искам да се случи някакъв инцидент.
Собственикът на атракциона обаче твърди, че има всички разрешения от столичната община за своята дейност и е изряден. Всичко, което е изпълнено, е по проект, който е одобрен от НАК, главния архитект на София. Имали сме проверки от общината, всичко си е изпълнено както трябва. Ако нещо има, което не е, нека да ми кажат, да ми напишат, веднага го изпълнявам. Просто тия играчки няма как да не се, да няма кабел в гофре. Няма как да няма кабел, той е в гофре защитен. Според кмета на район Илинден обаче, след сигнали на граждани, проверка установила, че лунапаркът работи без разрешение за външно електрозахранване. Изпратихме към ДНСК констативния протокол. ДНСК съставиха акт на фирмата, след което той беше обжалван и падна в съда. След което вече е разрешено да бъдат поставени тези съоръжения. Хората настояват Луна паркът да бъде премахнат. Кметът обеща да направи всичко възможно договорът със собственика да бъде прекратен и се надява това да се случи в най-скоро време. Стотици видове риби, които хората ядат, са замърсани с микропластмаса. За това предупреждават международни учени. Оказва се, че Черно море е сред най-замърсаните водни басейни, а главните виновници за това са хората. Общо 555 вида риби по целия свят поглъщат пластмаси. Най-често това се случва през хрилете. Няколко организации у нас изследват какви са отраженията върху морските обитатели от замърсяването във водите. По-малките частици от отпадъци проникват направо в тях. За животните със сигурност има някаква опасност, която за съжаление все още не е напълно оценена, тъй като има нужда от още много изследвания на количествата на микропластмаси в животните и съответно тези микропластмаси дали преминават в човека при консумация, примерно на риба, която има микропластмаси, и дали това оказва въздействие на човешкия организъм и дали т.е. влизат в обмяната на веществата на човека. Въпреки че е изискване на търговците да проверяват безопасността на улова си, от Агенцията по храните правят мониторинг на качеството на рибата от моретата и океани, които се консумират у нас. В отговор за БНТ от агенцията поясняват, че за 2020 година има само едно установено несъответствие по отношение на микробиологичните показатели, но е ясно, че отпадъците от хората са вредни за всички животински видове. Освен за рибите в морето, боклуците, които попадат и в другите водни басейни, като езерото Вая, например, са опасни и за птиците, които обитават езерото. Както те могат да бъдат заклещени, така също те могат и да ги погълнат. Било то клечки, пластмасови клечки за уши. И съответно вече животинските видове да по някакъв начин да стигне и до нас хората. Периодично доброволци почистват водните басейни край Бургас. Само при последната си акция са събрали 170 чувала боклук и 97 автомобилни гуми. Трудно обаче става почистването в сърцевината на моретата и океаните. Затова се използват специални плаващи системи, съобразени с течението, за да се съберат отпадъците във водата. А според учените, консумацията на пластмаса от риба се увеличава с всяка година. Минутка, в която имате време все още да гласувате на нашата анкета. Днес ви питаме дали одобрявате зелените коридори за така наречената масова имунизация. Организация, която беше, знаете, въведена в петък. Отговаряте с да и не, пишете вашите коментари. Виждаме, че в момента повечето са разколебани върху самата организация за това, защото все пак хората в момента чакат на опашки при зимни условия. Има предложения за това как може да стане по-добре. Малко ще прочетем вашите коментари. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Една от темите, които днес ще засегнем в предаването, е започналото вакциниране вече и на хората извън на посочените в вакцинационния план на групи. Знаете, такава организация беше въведена в петък с така наречените зелени коридори и срещна изключително одобрение очевидно хората, защото наистина имаше много опашки, особено през събота и неделя. Сега вече има предложение за това как по-добре да бъде организирано. Затова ви питаме и днес. На нашата фейсбук страница да ни започва БНТ. Одобрявате ли организацията на започналото масово вакциниране в страната и зелените коридори?
Малко по-късно отново ще видим към вашето гласуване, но нека сега да прочетем и част от коментарите ви. Лидия Стоевска, не, защото желаящите чакат часове пред вакцинационните пунктове при зимни условия. Защо не отворят спортни зали, за да изчакат хората на топло и сухо? Защо не се въведе предварително записване и желаящите да бъдат уведомявани с СМС кога да се явят? Да кажем само, че имаше предварително. Има предварително записване, точно така. Той имаше и две опашки всъщност. Едната опашка беше с хора, които бяха записани предварително и такава, която беше и по-голяма съответно, които не се бяха обадили на посочените телефони за вакцинация. Да, и чухме също така и от самите лекари, медицински и изобщо персонал, че малко са били изненадани от днес за днес, буквално беше заповедта от Министерски съвет и може би е трябвало да дадат малко повече време за чисто организационни дейности в болниците. Дора Димитрова пише, одобрявам зелените коридори за вакциниране, но не одобрявам липсата на избор на вакцина. Аз се вакцинирах и с двете дози вече от първа фаза, но близките ми не са. Не са да се редят по опашки, за да се имунизират с ефтината AstraZeneca, за която няма добри отзиви, пише тя. Дали е така или не, за AstraZeneca и другите ваксини малко по-късно от академик Богдан Петрунов. Да, пък и в крайна сметка да не забравяме, че хората е препоръчително да се вакцинират след препоръка и консултация с лекар, лекуващия им лекар, така че той най-добре може да ги ориентира дали да си сложат AstraZeneca, Pfizer и така нататък. Въпроса тук не е със сигурност, че трябва да се вакцинират с AstraZeneca. И то сега веднага. Така че може и да се изчака. И в крайна сметка всички уверяват за това, че в момента всички ваксини на пазара са достатъчно пробвани, достатъчно безопасни и ефективни. Друг е въпросът, как и колко имунитет изграждат и след колко време. Добре, толкова от анкетата ни за сега. Малко по-късно, както казах, отново ще погледам към вашите коментари. Задавайте и вашите въпроси, защото виждаме, че наистина има интерес. Всичко като детайли за ваксините, малко по-късно от академик Богдан Петрунов, човека с най-точните данни в момента за AstraZeneca и другите ваксини. А сега към другите сюжети, които можем да коментираме. Да, виждам, че започваме с нещо интересно и любопитно, което съм ви подготвила. Ако си спомняте, в петък показвахме кадри от Марс, че вече има достигнат сонди, които вече са каснали там и предават информация. Аз съм ви подготвила колко време ще ни бъде необходимо, за да достигнем с съвременните технологии до тези места. Като на първо място Луната, до там ще пътуваме 3 дни. До Марс 7 месеца и вече виждаме, колкото повече се отдалечаваме, че има и точки, вселени, галактики, предполагам, които са 81 хиляди години, 26 милиона години, даже няма как да стане. До Луната, до Луната само 3 дни ще ни отнеме, за да стигнем. Ами, 7 месеца до Марс също мисля, че приемливо. Приемливо. Едно дълго пътешествие, но пък... Да обиколим само Марс, предлагам, защото било много студено там. Студеничко е, да. Да, и повърхността не е много дружелюбна, така или иначе, пък ако срещнем и марсианци. Казвам го, защото много такива колажи имаше в социалните мрежи. Да. Тези дни с първата снимка, на която се вижда такива, които питат вие какво правите тук и какви сте вие в нашето поле и ни сте влезли, нали? Чуждоземци някакви. Така, както и коментирахме, има вече и възможност да се предава и в реално време какво е метеорологичното време на Марс по отношение на атмосферно налягане, температури и скорост на вятъра. Продължаваме, ако може вече и следващите снимки, да погледнем с едно много интересно място. Не, преди това нещо също много интересно. Пак от петък, тема с продължение, показахме как вали сняг в Саудитска Арабия и едни камили, ако си спомняте, да, които бяха така леко изненадани. Е, може да видите сега какво се случва в пустинята там, след като снега, който наваля, беше покрит отново пясък, донесен от вятъра и се получи ето тази интересна картина. Малко, ако изчакаме, ще видим и по-общ, да, кадър на пустинята, покрита с сняг и след това с пясък. Малко
прилича на тирамису. Ами точно това е коментара в, към клипчето, че тук става въпрос за сняг и шоколад. Доста така, вкусно изглежда, наистина. В първи момент, когато го видях, не можах да разбера точно какво, какво се случва, докато вече не прочетох и коментарите и не изгледахме. Може да се получи също. Да, определено. И това, за което заговорих преди малко, е именно едно място, което в първи момент, когато го погледнем, ще си помислим, че отново не сме на нашата планета, но да, не от Марс, колкото и да изглежда нереално и неземно. Това място се нарича Салар де Ойони и е най-голямото солено безоточно езеро, намира се в Боливия. През зимата пресъхва и превръща това място в пустиня, но вместо пясък тук има тонове блестяща бяла сол и не случайно е наричано и гигантското огледало на света. Всяко лято то се запълва с дъждовна вода, ето както можем да видим, и може да се ходи по него, защото то е достатъчно плитко, а слоят от минерали се простира чак до хоризонта и блести като огледало. Интересното е, че тук не расте нищо, с изключение на няколко вида кактуси. Извънземно изглежда. Извънземно красиво, да, определено. Виждаме как се хоризонта просто буквално небе и земя се сливат и е то отражението на звездите. Това са абсолютно необработвани, реални снимки. Това съществуват, ще да кажа. Ето такива красиви места не на нашата планета. Не е нужно да бъдат обработвани, наистина. Играта на природа е достатъчна. Ме да пожелавам нашите зрители, онези, които са се вдъхнули в момента, да го посетят това място. Доста романтично може да бъде, наистина. Да се върнем обаче малко към не по-рубите. Но този път започнахме с положителните и красивите да, неща. Това се дължи на Маргарита, да, нашата редакторка, която е решила, че с по-хубавите неща трябва да започнем, но да се върнем към действителността. Да, Даринка Атанасова е автор на следващите сигнали. Познайте коя е тази улица и в кой град. Тя казва всъщност, улица Димо Хаджидимов в район Южен в Пловдив. На тази улица живеят хора от 5 кооперации на по 6 етажа и познайте от 10 години газим в кал и дупки и трошим колите си. Не живеят общински съветници, не минават общински служители. Допълва, дано пък мине някой, от когото зависи тази улица да се асфалтира. И може да се ориентирате много добре от снимките, които жената е публикувала. Как изглежда, особено след дъжд и снеготопене, въпросния участък, където трябва да паркират колите. За съжаление, аз и на други места съм виждала подобна клетка, но очевидно хората нямат избор, дано, тъй като, както тя казва, от доста време е този проблемен участък. Сега пък като го покажем, да бъде асфалтиран. Не да чакаме някой общински съветник да мине оттам. Да. Тъй дупка малко като сърце е станала. Колко е романтичен е тази сутрин. А между другото, на Марс вероятно няма такива дупки. Горе, лунен пейзаж, както сме били на Марс. Ами, истински лунен пейзаж. Да, не ви трябва Марс, ето. И Луната. Да, ти много правилно започна, Юлия. Познайте коя е тази улица. Всеки може да си я припознае наистина. За съжаление, да, особено в междублоковите пространства, доста често виждаме подобни неща. За радост, може би наша, като журналисти, които показват такива казуси, че наистина се намират след това и решения на повечето от тях, да се надяваме и тази улица в Пловдив скоро да изглежда по друг начин. И се надяваме да видим други снимки, да ни бъдат изпратени. Но ето сега отново един сюжет от Пловдив. Да, следващия сигнал отново от този град. Става дума за лекар от 7 ДКЦ в Пловдив, който обслужва пациентите си през прозореца вече няколко месеца. Няма ли санкции за това безобразие, пита Цветелина Мечкова. И от снимките, които са публикувани в групата Забелязано в Пловдив, виждате, че документи се подават през прозореца. Сега, за съжаление, нямаме повече информация защо по този начин практикува въпросния личен лекар. Ако става дума само за подаване на документи едно, сега дали въпроси вече на консултация? Доста иновативно, да кажем. Да. Свикнахме да имаме консултация по телефона. Но и коментарите, да, в това отношение, извинявай, че те прекъсвам, са доста противоречиви. Някои казват, добре, че пък има въобще лекар, който да приеме пациенти по някакъв начин, какъвто и да е той в случая. А другите пък са съответно в другата крайност, как е възможно въобще по този начин да се лекуват хора. Но тук не става ясно дали се лекуват точно така, едва ли се преглеждат, по-скоро вземат някакъв документ. Някакъв документ, който за тези хора, които отиват наистина за някаква бележка или документ или рецепта, е много по-добре да се случват по този начин, според мен. Именно, да. Отколкото да се редят вътре на опашки при болните.
Така че наистина не знам точно какъв е случая, но така или иначе пък човек е намерил някакъв вариант, не само по телефона да разговаря с пациентите си. Добре. Другото, което ще ви покажем сега, е добрият пример. Валентина Иванова е автор на снимките. Вчера и днес тези деца почистват улиците в района на Голхозен пазар. Поздравления за тях и родителите. И от снимките, които... тук се виждат по-добре децата с трубите, които чувалите за буклук, които събират. Ето още една снимка. Очевидно са, не знам, може би са последвали примера на родителите си, което... Добрият пример. Да. Адмирация за тях и за родителите. Добрият пример може да бъде последва наистина. Валентина Иванова, благодарим за и този разказ за тези снимки, защото наистина смятаме, че в особено подобни случаи може да бъде заразителен този пример. Надяваме и докато едни деца почистват, други, то не е ясно дали са деца или възрастни, което ще още е по-тъжно. Пък мърсят. Замърсяват, да. Кошчето е на една ръка, разстояние, пише Жоро Писков. Имайте култура и пазете чисто, призовава още човека. И от видеоклипа ясно се вижда пейките, буклуците, които са оставени по тях и наистина буквално на няколко крачки е коша за отпадъци. Много им е било сложно на хората да станат и да си ги свалят. Казваме го иронично, разбира се. За съжаление виждаме подобни неща и не знам как и кога може да се спре вече, когато се започне с глоби, според мен. Да. И без това в повечето паркове има охрана. Ако имат и възможността да го бяват, когато видят нещо подобно, ще има и дисциплиниращ ефект. Те могат да се оправдаят, че не са видели въпросния кош. Той се вижда този. Да. Този специално се вижда. Много бдителни граждани има в последната седмица, така е, особено. Прави впечатление след този инцидент, в който загина 16-годишният Людмил в центъра на София. Много е хубаво това, че в момента започваме повече да се оглеждаме около себе си. Друг е въпросът защо едва сега, но ето и поредният такъв сигнал. Намира се пред болница Пирогов, където имаше опашки от желащи да се вакцинират. Очевидно те захранват поставените там, поне според мен, виждайки тези снимки, захранват с електричество, може би, фургоните, които са поставени временно там. Не се наемаме, разбира се, да кажем колко професионално или непрофесионално е изпълнението, но наистина хората започнаха много да се притесняват от всякакви такива кабели, които се подават от някакви места. Да. Още повече, ето и тези снимки показват достатъчно, че има и сняг. Част от тях са и оголени до известен степен, така че предполагам са известен риск. Да се надяваме, че... Да бъдем точни, не са оголени. Някъде. Те си имат изолиращо покритие самите кабели. Но не от самото начало. Сега не сме специалисти, както се трябва да се поставят. Добавя допълнително. Добре. Самите кабели си имат уплътнение. Трябва да се вижда вътре жицата. Дано да не се да не стигаме чак до там да я видим. Да внимава човека с колелото все пак. Да като... Някой се шегува в кръга на шегата, въпреки че с това наистина е малко особено да се проявява хумор, но някой казва, че това е първата отсявка, така да кажем, преди да влезеш в Пирогов. Черен хуморан сутрин, съжалявам да ме извиняват някои от зрителите, но да, проблема е сериозен. Аз затова предупредих, че в това отношение трябва да сме по-внимателни. Ви добавя нещо, ще си замълча. Самоцензурирай се. Да. Да, ще добавя за Джокович. Не, за тока беше свързано, ама той е един лав на механиците, така, по електротехника. Както и да е, и в училище го говорихме. Новак Джокович се снима на плажа в Австралия с рекордната си девета титла от Australian Open. Така, много хубави кадри, поне според мен. Плажа топло е. Готов е Джокович да влезе дори с трофея в морето, в океана. Той вчера, между другото, имаше така лека среща с едни фенове, които бяха толкова екзалтирани от неговата поява, че трябваше да хвърли една от маратонките си по тях, в смисъл да им подари една от маратонките им като трофей. Като трофей. Защото, да припомня, имаше една история с Алекс Фъргюсън, между другото, и Дейвид Бекъм, в която той си замери Дейвид Бекъм с една бутонка преди години, вероятно не я помните вие. Така че много хубави кадри на Джокович от Австралия, където е може би неговия дом, така да го кажем. Нищо, че живее в Марбея по принцип, но неговия дом. 9 титли
е спечелил там, 18 общо от големия шлем. Нека погледнем към останалите така, линкове, които сме подготвили. Ето я, ако не се... Да, със сръбското знаме, не съм сигурен какви са точно тези фенове, от коя точно страна са, но със сръбското знаме... Не са сърби, най-вероятно. Вероятно. Може от Азия са. Не може да имат... Азиаци са със сигурност, но от коя точно страна, да, сега не съм точно сигурен. Ето, подкрепили се Новак Джокович, иначе и аз имах една тема така за кабели. Ами, има си покритие, значи... Ой, не се смеем, то наистина въобще не е смешно. Така, слушаме те, Иво, тези кабели какво захранват? Ами ето, след това се намира в Диана Бата, ако не се лъжа. Може да прочетем жената какво е написала. Колеги, малко по-надолу. Нагоре. Да видим, или нагоре, да, да видим поста на Валентина Ганчева. След тротуар с дърво по средата, Артекс на Троиха. Натвориха ново безобразие, тротуар с стълб по средата, но и гарнитура от безброй кабели, така и тук няма да може да се мине без човек да има проблем. А пък и майки с деца, и хора инвалиди с колички трудно ще минават, в крайна сметка. То в крайна сметка не трябва във всеки кабел да виждаме някакво притеснение, обаче факт е, че хората станаха много бдителни, което е хубаво, от, разбира се, от една страна. Да. Но... Ако и е временно, е, защото виждаме, че нещо като струеш беше това, ако е нещо временно, да бъде поне обозначено по някакъв начин. Да. Той има строежи, които са с години могат да си седат недовършени, да, както се казва. Да, но тази сграда е довършена. Добре. Нека с това да приключим прегледа на социалните мрежи. Малко по-късно отново към нашата анкета. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се събуждате, ви пожелаваме един успешен ден. Благодаря ви, че започвате с нас деня си, докато пиете първото си кафе. Може да гласувате на нашата анкета. На страницата Деня започва. Днес ви питаме, одобрявате ли организацията на започналото масово вакциниране в страната и зелените коридори. Нека да видим, колеги, до момента как върви гласуването с да и не. Знаете вече как може да гласувате. Одобряват 53 от вас, 15 не одобряват тази организация. Да видим и как вървят и коментарите ви в тази посока, защото също са ни важни. Кристина Бачварова пише, да, крайно време беше след вакцинирането на желаящите лекари и учители и трябваше да се даде възможност на всички други. Нямаше логика за мен да се вакцинират хора от старчески домове извън на служителите там, които не циркулират активно в обществото, а да не се даде възможност да се вакцинират всички желаящи, работещи с много контакти и съответно възможност да разпространяват вируса активно. Не ми допада, че нямам избор на ваксини, обаче, пише Кристина. Иво Илиев, това прилича на паникатака, много ми прилича на предизборен трик, пише той. Изобщо не ми е ясно как това се регистрира, как ще знаят семейните лекари, че техен пациент е имунизиран, как и къде ще се извърши апликацията на втората доза, кой проследява за възможни странични реакции и прочее. Ще попитаме и това малко по-късно в нашето предаване. Знаете обаче, че има една единна информационна система, където всъщност се нанасят и вакцинираните хора всеки път, така че би трябвало това да е и отговора, но ще разберем малко по-късно. Лидия Стоевска, малко по-рано също ви прочетохме нейното мнение, че подобрява, че одобрява масовото вакциниране като такова, но не и начина по който то е организирано, защото хората в зимни условия стоят на опашки отвън и чакат. Наистина, такива опашки ви показахме и в новините. Дора Димитрова одобрява зелените коридори, но не и че няма че липсва избор на ваксина. Знаете, в момента масово се използва AstraZeneca. По принцип, нашата страна ще получи най-много дози именно от AstraZeneca. Но всичко типично и важно за ваксините. Днес мой гост в минутите след 8 ще бъде академик Богдан Петрунов, за да разберем именно от него какви са приликите и разликите, дали има ограничаване или поне препоръчително такова за използването на една или друга ваксина от определени хора. Включително ще засегнем и темата за бременните, защото, знаете, съсловието също беше разделено по тази тема. Трябва ли бременните и жените, които планират бременност, да се вакцинират?
Толкова по тази тема. Продължавайте да ни пишете и да задавате вашите въпроси. Редакторът ни днес, Маргарита Иванова, чете всичко, което ни пишете. Отговорите в нашето предаване, разбира се. Сега ще ви покажем обаче един проблем, с който се сблъсквате в Варна. Отпадъци са превзели големи площи от свлачището край Трифона Зарезан, край Варна, тази местност. Това сигнализираха зрители на БНТ. Хората се притесняват още, че в района има много разрушени от свлачището постройки, а това, разбира се, е предпоставка и за инциденти. В района не живеят много хора, но въпреки това са се натрупали огромни камари с отпадъци. На места те стигат дори до морския бряг и освен, че загрозяват пейзажа, замърсяват природата. Петър Петков живее наблизо и често почиства част от боклуците. Тук се събират боклуци, събират се скитници и хора, които въобще не се грижат за природата и постепенно се превърнат в едно огромно сметище. От различни места, но не и от морето. Това са от летуващи, преминаващи, а също, съжалявам да го кажа, изглежда и местни хора, които живеят тук, просто не искат да си изкарват отпадъците до казаните с отпадъци. От община Варна заявиха, че не е постъпвал официален сигнал за замърсяването на района. Въпреки това, проверка беше направена. Общинските територии, които са около бившия ресторант Трифон Зарезан, бяха почистени. Община Варна няма ангажименти в частните терени да почиства. Трудно би могло да се изпрати не само човешки ресурс, нали, за почистване, но и техниката абсолютно невъзможно да влезе там. Ние сме направили предписания на собствениците да такива, каквито са изискванията и на закона, да поддържат имотите си в добър външен вид и естествено да почистят. Полуразрушеният ресторант Трифон Зарезан, който е частна собственост, днес е призрачно и опасно място. Това не пречи на туристи през лятото и любители на екстремното да влизат и да си правят селфита и дори купони. Някой път просто е страшно вечер, защото се събират хора, които не само, че дигат шум, се консумира алкохол и други сигурни субстанции. Терена около него е общински. Ние в момента сме предприели мерки за обезопасяване. Там в момента ще се сложат нелентни време, докато може би на по-късен етап ще се поставят пана, за да възпрепятстват свободния достъп. При последното си посещение във Варна, заместник министърът на регионалното развитие Николай Нанков съобщи, че е изключено споразумение с общината държавата да инвестира в пътя край Трифон Зарезан. Ще бъде сключено споразумението, ще бъде възложен цялостното укрепване на Трифон Зарезан. От пролетта със сигурност ще имаме действия по Трифон Зарезан, за да може в рамките на година, година и половина да изключим. Петър Петков и неговите съседи се надяват на бързи решения от страна на институциите, преди да се е стигнало до сериозни инциденти. Както ви казахме и в началото на предаването, един от акцентите ни днес, на който ще обърнем особено внимание, е проблема, който срещат най-малко пчелари в нашата страна. Оказва се, че зимата е минала доста тежко за мнозина от тях и доста от пчелните им семейства са измрели. И всъщност с точно един такъв сигнал сега ще продължим. Нека пуснем този видеоклип от фейсбук страницата на Емил Янев. Никога не съм се оплаквал, ама за абсолютно нищо. Направо не ми се приказва. Разни кокони ще ми се сърдят. Няма убило отношение към тях и не знам си какво. Към нас какво отношение има? Е, сега ще ви покажа. Аз го наричам пчелина на смъртта. Не ми се свалят всички капаци, защото съм на работа и сигурно ще ми отнеми после половин час да ги слагам. Но сега ще ви покажа какво се случва тук. Набързо, нагледно ще мина между всичките. Тук от 125 кошера, вие си представите за каква инвестиция от моя страна става въпрос. Както виждате ти, кошерите нови, рамки, тъпоти, всичко е измряло. Всичко.
Останали са всичко на всичко, дали има 10 кошера. Гледай! Гледай какво става тук направо, вече ми писнал цялата тъпотия в тая скапана мръсна държава. Просто не ми се свалят капаците още. Продължаваме на тая редица. Тук има 2 живи на тая редица. На предната, която ви показах, няма нито един. Така, това публикува Емил Янев на своя фейсбук профил. Ще ви прочета и част от нещата, които е написал. Бесен съм, но вина имаме и самите пчелари. За пред хората нямаме смъртност. Напълно ги разбирам от Министерството на земеделието и храните, че не ни взимат на сериозно. Усърдете се сами на себе си. Бесен съм на простотията, бесен съм на малодушието, бесен съм на това нещо, което го няма в гилдията. Мълчете си заради разни програми, няма да обвинявате и да обявявате смъртност, но тогава не дайте да изисквате. За проблема със смъртността говоря още от есента. Колко сдруженията излязоха с официална позиция, нито едно, пише Емил Янев. Всъщност имаше такава позиция в края на миналата седмица. Малко по-късно в предаването ще продължим тази тема с важните отговори. Заедно с Сребрина Илиев от Националната пчеларска организация, а в студиото и с Любинка Донкова, главен експерт в Българската агенция по безопасност на храните. Наистина, оказа се много сериозен проблем за пчеларите, но този разговор предстои след малко. А сега отново към недоволството, което имат жителите на курортния комплекс Чайка във Варна. Причината – бавния ремонт, свързан с полагането на битова канализация, както и разбитите улици в района. Хората се оплакват, че дейностите продължават вече година и половина, а част от новоасфалтираните улици са дори в по-лошо състояние, отколкото преди ремонта. Повече сега от Петя Иванова. Добро утро! Добро утро! В края на миналата година в предаването ние ви разказахме за проблемите на хората, които живеят в местностите Ален Мака и Кабакум, както и в курортният комплекс Чайка, където се намираме и в момента. Тогава хората недоволстваха, че заради ремонта, свързан с полагането на канализация по европейски проект в района, който е продължил повече от година, състоянието на улиците е било толкова лошо, че хората трудно тогава стигаха до домовете си, дори пеша. Често нямаха ток и вода, затруднен беше и достъпът им до градския транспорт. Сега, няколко месеца по-късно, част от улиците вече са асфалтирани, но новоположената настилка е в по-лошо състояние, отколкото преди ремонта. Сега ще разговаряме с господин Християн Манов. Добро утро! И така, кажете ни сега, в момента, какво е състоянието на новоремонтираните улици? Добро утро на вас и на вашите зрители. Ами, аз мисля, че състоянието е видно. Проблема първо е, че крайните срокове за завършване на ремонта се удължават постоянно. И както може да видите към този момент, пътя все още не е завършен. Друг от проблемите е... Всъщност, реално тези улици кога бяха ремонтирани и кога се случи това пропадане? Значи ремонта започна през октомври месец 2019 година. И първоначалният краен срок за завършване беше април месец 2020 година. Както може да видите, почти година и половина след започването на ремонта, пътя все още не е завършен. Проблема обаче не е само крайния срок, проблема е в качеството на самия ремонт. Подобно е състоянието и на улица Янко Славчев, и на улица Петър Попов, където пътя вече е започнал да пропада. И асфалтовата настилка е абсолютно компрометирана. Искам да припомня и на вашите зрители и на гражданите на Варна, че към този момент градски транспорт не обслужва спирките в района. За хиляди хора това е единственият начин за придвижване. Сега да попитаме и част от другите живеещи тук в района. Вие имате ли в момента проблеми с токът, с водата? Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, случва се понякога да спира след като започнаха тези ремонти, особено водоснабдяването. От ремонтните дейности обясняват, че поради сменянето на тръбите и тръбопровода, но както виждате, те сменят, асфалтират, след една седмица пътя е пропаднал,
И това се повтаря и се повтаря и просто сроковете се удължават, което за нас е, не е нормално. Отпуснати са доста пари за този проект, 38 милиона лева. И дори обращението на заместник кмета е, че няма да се асфалтира напълно. Само частично, което според мен не е нормално. Това, което разбрахме, всъщност това е един наистина дългоочакван ремонт. Но заради това, че районите свлачи ще има къщи, които няма да имат канализация. Това така ли е? Да, това е така. Да, разбира се. Значи, първо искам да кажа, че към този момент дори уличното осветление на тази улица не работи, което, както виждате, движението в двете посоки се осъществява само в едната пътна лента. В комбинация с липсата на улично осветление е предпоставка и за место и за транспортни происшествия. Да, имаме информация, че къщите от долната страна, от страната на морето, няма да бъдат включени в канализацията и трябва да направят допълнителни мероприятия, за да изградат помпени инсталации, за да могат да бъдат включени в самата канализационна мрежа. Това е един от основните пътища, които водят към Кабакум, един от най-обичаните, най-използваните плажове. Ако ремонтът не приключи на време, тогава пък какво ще се случи лятото? Ами, лятото в този участък е изключително натварен. Какво ще се случи? Със сигурност живущите в района ще предприемем допълнителни мерки. Предполагаме, че има задръствания. Не дай си Боже, са възможни инциденти. Искам да припомня, че плаж Кабакум е един от най-посещаваните плажове във Варна. Така че потърпевшите не са само гражданите и живущите в района. Потърпевши и бизнеса, който, както знаем, в тази криза, особено туристическия бизнес е достатъчно ударен и достатъчно пострадал. Нека сега да попитам и част от другите живеещи. Реално с какви трудности се сблъскате вие всеки ден? Всеки ден трябва да обикалям по околовръстен път, който ми удължава до месторабота с 4 км. 4 км отиване и връщане, това са 8 км на ден, които и време ми харчи, и пари ми харчи, тъй като горивото не е ефтино. Аз имам един въпрос към дирекция Еврофондове и към Ани Николова конкретно. След като се отпускат тези пари по европрограми, някой следи ли как се усвояват? Защото тук са наляти 37 милиона, така пише на инвестиционната табела, и тези пари просто са потънали в дупките. Те го бяха направили и след 2 месеца пътя е в това състояние. Това са за мен грешни пари. Вие отправите ли някакво искане към община Варна? На какво се дължат тези проблеми? Да, съм писала на 29 април 2020. Съм писала жалба до кметство Приморски, тъй като района Какачайка е към кметство Приморски. Писмото ми, жалбата ми беше прехвърлена в голяма община до госпожа Златка Танева и до инженер Гърбузов, който е директор на дирекция инфраструктура. Отговор до момента нямам. Защо така се случват нещата? Защо вече година и половина ние не можем да ползваме този прекрасен панорамен път? Също така, 2019-та областния управител каза, че има инвестиционен проект и за другото свлачище, което е на Трифон Зарезан, но до момента там пък няма, не вървят никакви дейности. Нищо. Нищо не се прави. И не знам кога ще стане така, че да имаме такъв панорамен път, както Португалия, Испания, край морето. За съжаление, не знам. Това обаче, което ние получихме като отговор от община Варна, е, че на една от новоремонтираните улици вече е извършен гаранционен ремонт, а останалите все още не са въведени в експлоатация. Кога ще приключи цялостният ремонт по полагането на канализацията? Това, според община Варна, трябва да стане, когато времето бъде подходящо. Това е, колеги. Съвсем скоро времето ще бъде подходящо. Надяваме се, продължаваме да следим този казус. Благодаря ти, Петя. А само след минутка поставяме темата за проблемите, които изпитват пчеларите у нас. Останете с нас. Thank you.
пчелари в готовност за протест. Пчеларския браншови съюз настоява за нормативна промяна заради смъртността при пчелите. Русенски пчелари също ще подкрепят протестните искания на колегите си в страната, но според тях, освен нерегламентираното пръскане с пестициди и високата смъртност при пчелите, има и още нерешени от години проблеми. Вижте. Медвед Мехмедов отглежда на 300 кошера в землището на русенското село Каран Върбовка. През последните години се е насочил към биопчеларството. Притеснен е как ще опази пчелите си и тази година. Според него, пръсканията с продукти за растителна защита през деня трябва да се забранят. На земеделците пръсканията да стават нощно време, да може поне да не улавят летящата пчела, както би закон от начало да се пръска сутрин до 10-11 часа и след обедно пръскане, пчеларите нямат никаква възможност след обяд да приберат тези пчели. Освен това, липсват достатъчно добре оборудвани лаборатории, които да изследват меда за замърсявания. Единствено изследват водно съдържание, захариди, да няма някакви примеси, но не могат да изследват вида на меда, какъв е акация, липа, слънчоглед, букет и т.н. Пчеларите настояват и да има борса за мед, за да избегнат монопола на търговците, които се занимават с изкупуването му от производителите. Монополът, с които имат цехови, казват, определят една цена и ще бъде на тая цена. Ако искаш, се продава и стоката, ако искаш ние, или казва, нямам нужда от мед и ти сгъваш от цех. Хората, които се занимават само с пчеларство и се изхранват, за тях проблема е паговен. Държавата пасува за пчеларството. От бранша смятат, че пчеларството трябва да бъде изведено от сектор животновътство и да бъде отделено, както е при производителите на купринена буба. Държавата не прави нищо, така ли е? Ще продължим този разговор сега. Първо с Сребрин Илиев, Националната пчеларска организация. Включваме го на живо. А след малко ще бъде този разговор. В студиото е Любина Донкова, началник отдел в Българската агенция по безопасност на храните. Здравейте, госпожо Донкова. Добро утро. Чухте този репортаж с поставени проблеми. След малко от господин Илиев очаквам обобщение на още такива. Но какво се случва в сектора? Напълно не съм съгласна, че държавата не прави нищо. Точно обратното е. Именно по инициатива на пчеларите и пчеларските асоциации беше изменена наредба 13, която е за опазване на пчелите и пчелните семейства от отравяния. Този процес започна още 2019 година, като тяхна, както казах, беше инициативата. Основните промени в наредбата, които доведоха до значително подобряване на законодателството в сектора пчеларство, със създаване на електронна платформа за оповестяване на растително-защитните мероприятия. Целта на тази платформа е незабавно пчеларите да бъдат уведомени при провеждане на растително-защитни мероприятия, за да предприемат мерки за опазване на техните пчелни кошери. Отново поставиха този проблем, че не се случва и те предлагат това да е само през нощта. Продължавам разговора с вас, но нека да включим сега и господин Сребрин Илиев от Националната пчеларска организация. Добро утро, господин Илиев. Току-що госпожа Донкова каза, че вече са предприели някакви промени по ваше предложение. Те действат ли? Добро утро на вас и на вашите зрители и да ви благодаря за излъчените видеа. И само преди да кажа по въпроса нещо експертно, нека българските зрители да знаят, че това видео, което ви излъчихте, е от пчелина на един от най-добрите български пчелари и пчелин, който е разположен в изключително добри климатични и природни условия. След като в него е пчелин, се допуска такава висока смъртност, над 80%, какво да говорим за другите. А сега да коментирам ситуацията. Ние онзи ден на пресконференцията с госпожата доста така обстойно обсъдихме нещата и ние благодарим, че се прави тази констатация, че по наша инициатива беше поискана промяна в наредбата, но за съжаление от 8-те страници, които бяхме формулирали тогава в искането си, нищо не се случи. Въпросът не е сега в момента да говорим за тази електронна система за оповестяване,
а да конкретизираме ситуацията в момента. Тоест не мога да се съглася с това гротескно поведение на Министерството, което си заравя като щрял с главата в пясъка и отрича, че такова нещо не съществува. Какво искате от Министерството? Вие или конкретно от Българската агенция по безопасност на храните? Какви са конкретните ви искания? Така, ние искаме наистина разработването на една наистина нормативна база, която да установява причините и факторите, които влияят върху така наречената зъбна смъртност върху пчелите, което е вследствие на много кумулативни фактори. Разбира се, не само единствено върху от отравянето, защото отравянето действат и латентно, а не само в самия период на пръсканите. Това е големия проблем. Ние не прилагаме едно изискване на делегиран регламент да установяваме заземените пчелни семейства, разбира се, в този период да ги установим какво е това, тази смъртност. Проблема е друг. Дали пчеларите официално обявяват смъртност или не, не е най-големия проблем. Но ако ние си представим хипотетично, че дори те бяха обявили, има ли някакъв план в Министерството в момента да реагира? Това е проблема. Тоест ние нямаме нито една дейност, нито една мярка, която да компенсира тези загуби на пчеларите. Добре, господин Илиев, стойте така на линия. Нека да водим този разговор паралелно, за да може да поставяме въпроси, да получаваме отговорите. Госпожо Донкова. По отношение на зимната смъртност, всички знаят много добре, тогава няма такива растително защитни дейности, т.е. пръскания. Значи там трябва да се установи, действително е много голям проблема, разбираме го, и трябва да се установи причината. Значи този проблем е глобален. Всички сте чували за синдрома на празния кошер. Така че действително трябва да се установи този проблем, и поради тази причина тази година профилактичните прегледи ще бъдат извършени доста по-рано, още от 1 март започват, защото най-вероятно причината е свързана с здравния статус на пчелите. Трябва да се установи техния здравен статус. Съответно, заболявания дали имат и всичко останало. Мога да препоръчам на пчеларите да вземат, примерно, проби от умрелите пчели, да се изследват в лаборатория за установяване на здравния им статус, или да поискат компетентно мнение от научните институти, които да дадат становище. Те, нали, разполагат с такъв капацитет, като Селскостопанска академия или Българска академия на науките. По отношение на здравната смъртност, това можем ние да предложим. Казваме ви, ще бъдат проведени доста по-рано профилактичните прегледи, които иначе при други условия са след април месец. Що се отнася обаче, все пак, понеже наистина за много пчелари това е и начин и да се изхранват, това и бизнес и прочее, а има такива огромни загуби, 80% чухме. Може ли финансово да бъдат подкрепени и как? Ами, по информация на Министерство на земеделието, храните и горите, само за миналата година са им изплатени средства, възлизащи над 13 милиона лева. На всички? Или кой има право на тези средства, така да попитам? Значи, те са по различни програми. Нали, става въпрос по национална програма по пчеларство, която е за 3-годишен период. Става въпрос по схема на държавна помощ от типа De Minimis. По мярка 21 от програмата за развитие на селските райони, по държавна помощ, която е за загинали животни. Различни са условията, но сектор пчеларство са получили над 13 милиона лева, като 51% от тях са от националния бюджет. Дали се прикрива смъртност? Защото ако е вярно това, всъщност вярно ли е, че на базата на регистрирано пчелно семейство се получава европейското финансиране? И когато се казва, че има такава голяма смъртност, няма да има европейско финансиране. Вярно ли е това? Ами, тук не мога да кажа със сигурност. По-скоро бихме могли допълнително да ви дадем информация. Добре, господин Илиев, отново към вас. Как гледате на всичко на вас, което коментираме в момента в ефира? Разбирам затрудненията на госпожа Донко. Тя не е специалист в тази област. Те пак не са изпълнител на държавната политика. Представим ситуацията днес, в момента. Тоест, има ли в момента някаква държавна адекватна политика, която ако ние наистина с помощта на БАК установим, че този факт съществува, какво правим? Значи, такива празни приказки, какво сме дали миналата година, какво е било, не вършат работа в момента. Пчеларите ще загубят потенциален доход, но ще загуби обществото. Тоест, няма да има достатъчно пчелни семейства в момента,
За съжаление, е лоша връзката. Ще помоля колегите да се опитат да я възстановят, за да се чуваме малко по-добре. А това е важен въпрос, госпожо Донкова. Всъщност, застрашено ли е било разнообразието у нас? Защото тук става въпрос и за това. Наистина въпросът е много сериозен. Пак ви казвам, зимната смъртност трябва да се установи причината. По отношение на пролетните, искам да се обърна и към пчелари и пчеларските организации. Много ви моля, тази система беше създадена за вас, за да се облегчи, улесни пътя, да бъдат уведомявани пчеларите, за да покриват кошерите си, да предприемат всякакви мерки. Всички се грижим за опазване на пчелите и пчелните семейства от отравяне. И поради тази причина е много важно пчеларите да бъдат регистрирани в тази система ePort, електронната платформа. Все пак напомням, че втората половина на март започват пръсканията. Сезона е такъв, че започват пръсканията. До сега има регистрирани около 4000 пчелари, а доколкото знам, общо са 13 000. Въпросът е да се регистрират много активно, за да могат да бъдат предупредени. Това е всичко в тяхна полза, т.е. полза да бъдат опазени пчелите. 13 000 са всички пчелари, които се занимават които с това, регистрирани. Които са регистрирани. Добре, виновни ли са с нещо пчеларите за тази ситуация? Казвате, че някои не се регистрират, може би не следят тази система. До някъде някои от тях биха могли да имат вина, защото те, когато не се регистрират, как да бъдат уведомени? Значи те веднага ще бъдат уведомени с SMS и имейли, както и преди е било уведомяването с SMS и имейли. Разликата е, че сега ще е много по-бързо. Ще се скъси пътя и те ще бъдат уведомени незабавно. Въпросът е елементарно да се регистрират, да посочат на една цифрова карта къде е мястото на пчелина, просто го посочват в Zoom, на картата и системата сама събира координатите на пчелина. Господин Илиев, това би ли било достатъчно като мярка и наистина защо повечето от вашите колеги не се регистрират, за да получават тази информация, която им е важна? Уважаема госпожо Христова, за нареден Петко не ми се говори, защото тази система още не е започнала да действа, а ние в момента коментираме ноторен факт. Висока смъртност. И аз попитах, има ли в момента някаква мярка, някаква дейност, дори и ако тази смъртност наистина е установена, какво щяхме да правим в този момент? Във всички останали сектори се обявява криза, обявява се някакъв проблем. И аз затова казвам. Ние твърдим, че няма такава методология и няма такава нормативна уредба, която да ни даде възможност наистина при установяване на този факт. Не само вследствие на смъртността, казва госпожа Донкова, да установим какви са причините, обективни, субективни, къде има вина пчеларя, къде има външни фактори. Но факта е факт. 80% смъртност. Не трябва да си заравяме главата в пясъка. И аз така причинам на министър-председател, като минава покрай някой пчелин, да хвърля някаква пачка там към пчелара. Да, за това всъщност исках да ви попитам. Тук става въпрос за това, че в крайна сметка очаквате и да бъдат покрити и финансови загубите на сектора, така ли? Би било нормално. Ние бихме така доволни, ако министъра прецени реално ситуацията, че тя реално съществува, да сформираме някакъв кризисен щаб. Трябва да излезем от тази ситуация. Вярно, че тази година сигурно няма да можем да компенсираме в пълна степен загубите на пчеларите, но поне да направим нещо в следващите години, ако се получава този феномен, за мен вече е феномен, да видим как да реагираме. Тоест трябва да има някаква проблема как да реагираме. Колко сега са финансовите загуби в сектора? Можете ли да ни кажете поне ориентировъчно? Вижте, ако в момента една ваши колеги от друга телевизия провеждат едно проучване, горе основните загуби са над 51-60%. Ако ние имаме официално регистриране около 830 пчелни кошера, не толкова, то тогава ние ще останем под 400-500 хиляди кошера, което е проблем за националната сигурност. Все пак и българската държава трябва да обяви един минимален брой колко пчелни семейства е необходимо на страната. И под този брой трябва да обявяваме криза. И това наистина трябва да стане. Аз се апелирам към министър Танева, наистина да погледне сериозно. Това дали гротесното поведение на служители от Министерството, че те нямало, че пчеларите не подавали смъртност или не, не ни освобождава от факта. Вие го показахте във видеята си. Не трябва да казвам, че този факт не съществува. А трябва съвместно, заедно да видим какви са причините и наистина защо пчеларите не уведомяват тази смъртност. Те обективно в момента ще бъдат наказани, ако обявят
Добре, благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Разбира се, ще го очакваме отново. Продължаваме тази тема. Госпожо Донкова, последно изречение от вас, защото чухте критики. Ние винаги съвместно действаме всички в общата цел за опазване на пчелите и пчелните семейства. Последно пак искам да напомня... Но има ли план? Това, което чухме в момента, наистина се обяви кризисно положение, да има някакъв оперативен щаб или там вече станаха много модерни тези формулировки, да, но нещо, което в момента да помогне на хората, които очевидно са с загуби. Да, разбирам, но става въпрос за зимната смъртност. Напомням, че започва периодът на пръскания. Добре. И те трябва да бъдат регистрирани, защото когато не са уведомени, ще бъде вече по тяхна вина. Добре. Надявам се, че бяхме полезни. Продължаваме да следим тази тема. Да. Сега обаче отиваме към Пирогов. Там директор Асен Балтов ще предостави информация за това как вървеше вакцинирането през почивните дни. В Пирогов са вакцинирани 1950 пациента с първа доза на Оксфорд AstraZeneca. Като това е само така образно да видите за какво количество от хора става дума. За предишния период от 27 декември до този уикенд общо вакцинираните в Пирогов са били 4200, от които 1250 са втора доза. Разбирате, че говорим вече за съвсем други мащаби и възможности. По този начин успяхме да дадем възможност на много хора да дойдат сами, да направят своя личен избор, информиран и съответно след като бяха също така консултирани от нашите колеги, които правиха вакцинацията, те направиха своята първа доза. По какъв график ще се случва имунизирането? Ще продължат ли тези зелени коридори за хората, които желаят да се имунизират? Ако сте чели заповедта на министъра от вчера, той смята, че трябва да продължиме по този начин. Разбира се, няма да се спират четирите фази. Те продължават, като до 1 часа, примерно в Пирогов, днес тук ще продължат всички, които са записани по списъци в първите 4 фази. Имаме готовност, след което след 1 часа ще бъде дадена възможност отново да се отворят зелените коридори на 5 вакцинационни пункта в Пирогов, където да продължи, който иска да продължи да се вакцинира с вакцината на Оксфорд. Докато има хора, ще вакцинираме. Обикновено вакцинираме до 5:30, 17:30, но при необходимост може да бъде времето да бъде удължено. Ако някой дойде преди един, дали ще бъде върнат? Не, няма да бъде върнат, разбира се, но ако има хора, които са застанали и преди това чака, ще трябва да се изчака реда. Да има избор, коя вакцина да се постави тук в тези изнесени вакцинационни пунктове, т.е. да се имунизира само с AstraZeneca. Всичко зависи от това как ще идват ваксините от тук нататък. Знаете, че бяха запазени голяма част от досега пресигналите ваксини от информационната РНК ваксини за да се вакцинират районните избирателни комисии и секционните избирателни комисии, защото там трябва втората доза да е поставена минимум 10 дена преди изборния ден. И за това беше и презумпцията тези ваксини да се запазят за тези контингенти. Мисля, че от тук нататък всяка нова пратка, която дойде, ще бъде разпределена по 28 резиита и ще бъде пусната свободно както за първа до четвърта фаза, така и за всички останали желащи граждани. Тоест ще има избор между наличните ваксини. Така? Надявам се, но пак казвам, всичко зависи от доставките. Имаше ли хора с нежелани реакции? Имало е обаждания през и вчера вечерта, и в събота срещу неделя с хора, които са имали неразположение, покачване на телесната температура, но те са били, както казах и вчера, транзиторни, т.е. времени, в рамките на 24 часа са отшумявали и не е имало никакви по-сериозни последствия. По време на самата вакцинация в Пирогов не е имало случай на тежка алергична реакция, която да изисква нужда от постъпване в токсикологичната ни клиника или минаване през спешния токсикологичен кабинет. Мерки трябва да спазват вакцинираните 24 часа или 48 часа след имунизиране. Например, алкохол, мокрена на мястото на вакцина. Както казахме, 24 часа не е хубаво да се пие
твърд алкохол повече от 50 грама. И естествено една-две чаши вино или една бира няма да попречат на никого, няма проблем, но да не се злоупотребява. Другото, което е много важно, ето това нещо, маската, задължително трябва да остане носенето на маски. В никакъв случай, който се е вакцинирал, да не смята, че това, че си е сложил първата доза, го предпазва. Напротив, трябва да бъде изключително предпазлив и да внимава и да спазва мерките, защото дистанцията, дезинфекцията и носенето на лични предпазни средства трябва да продължи. Това е начин ние да пазиме не само себе си, но и околните. Гледна точка на орган... Повечето от информационните РНК ваксини, т.е. за момента двете, се знае, че втората доза, минимум 10 дена след нея, вече имаме имунитет. Но как да определиме кой от нас се е вакцинирал и кой не се е вакцинирал? Ако, примерно, тук присъстващите 5 човека са вакцинирани, а другите не, нали разбирате, че по всички махнем маската, се риска да се зарази някой, става огромен. Именно за това смятаме, че за сега трябва всички да носиме маски, да спазваме мерките. Надяваме се, че ефекта ще го видим много скоро. Това очаква ли при нас при заразата след имунизацията все пак? Има нови изследвания, излизат от някои от фирмите, които са производители на ваксините, че след втората доза вече не са разпространители на заразата. Надявам се това да се потвърди и знаете, че има много големи контингенти, които се ваксинират както е в Израел, така и в Великобритания. Очакваме да видим какви ще бъдат резултатите. А в гледна точка на организацията, има ли по-добър начин от това свободно идване на граждани? Може би има по-добър начин и той ще бъде след 3 март, когато ще имаме тогава вече информационна система и възможност за записване в специален регистър, който да посочите къде искате и в евентуално да си запазвате час. Но аз бях малко скептичен и затова и реагирах по този начин на брифинга миналата седмица, защото виждате, че когато имаме едни списъци с, да речем, 150 записани, от тях дойдат 30-40 човека, това не е добре за всички, които са така ангажирани с процеса на вакцинация. Именно затова и бяха направени тези зелени коридори и, както виждате, ефектът беше поразителен. Буквално за 2 дена бяха направени около 16 000 вакцинации. Като в никакъв случай това не е максималния възможен капацитет. Аз мисля, че той може да бъде много по-увеличен. Не забравяйте, че много от лечебните заведения започват такава сериозна вакцинация от днеска. Надяваме се и личните лекари също да се включат от тази седмица, така че да растат експоненциално броя на вакцинираните. След РНК ваксините се изграждат така имунитет начален след около 10 дни. След първата доза, кога започва изграждането на антителата при векторните ваксини? Какъв етап? За векторната ваксина на Оксфорд AstraZeneca, първото натрупване на започване на натрупване на антитела започва след втората седмица, като тя нараства до 90-я ден. Именно затова и казахме, че втората доза трябва да бъде поставена между 65-ти и 70-я ден, защото тогава е най-оптималният период за поставяне на втората доза и по този начин вече да получим един дълготраен имунитет, може би повече от една година. Тоест това увеличава защитата, която първоначално беше дадена на метод. Точно така. Не мога да ви кажа още. Аз не съм специалист, който изчислява проценти. Нашата работа в момента е тук да вакцинираме. Мисля, че в много скоро време ще излезат много сериозни публикации, както в Съединените американски щати, така и в Великобритания, след като привършат техните проучвания. Знаете, че там се правят проучвания за хора на 65 годишна възраст, както и за деца от 6 до 16 годишна възраст и тяхната вакцинация. А тук доста хора, които идват за вакциниране, са над 65 години. Мислите ли, че трябва да имат някакви притеснения във връзка с данните? Не, няма никакъв проблем, не е имало никакви проблеми с тези хора. Напротив, виждам, че те имат желание. Между другото, виждам и много млади хора, студенти също, чуждестранни студенти, които дойдоха да се вакцинират, които говорят какво се случва в Европа. В Испания се чака с дни да ти дойде реда, километрични опашки също на пунктовете, на изнесените големи пунктове. В много държави изобщо не се говори, че до края на април ще може да има масова вакцинация, така че това, което се прави в България в момента, е нещо изключително добро и трябва хората да разберат, че трябва да направят така, че медицината да победи антиваксърските теории и действия. Благодаря.
Чухте информацията, която предостави професор Асен Балтов, директора на Пирогов, за това как през изминалите дни, особено през почивните, протекла вакцинацията. Вече има и по-добра организация, уверява той. Все пак, ако можете, предварително запишете, за да се запишете, за да не чакате пред Пирогов. Повече, разбира се, и в новините по света и у нас, а и след малко в разговор в студиото. Сега отиваме в Пловдив. Там 23 имунизационни пункта приемат желаящите да се вакцинират, а всяка събота и неделя ще има и дежурни кабинети. В областта също е създадена организация, за да може всеки един човек да има достъп до вакцина. Има ли опашки тази сутрин пред Рези и Пловдив? Ще ни каже сега Деница Турньова. Добро утро, Дени. Добро утро, Хриси. Аз съм пред Рези и Пловдив. Абсолютно спокойно е. Тук няма нито един чакащ за вакциниране. Поне към този момент. След 9.30 тук започва поставянето, но регулярно по план график на хората от първа и втора фаза. Все още има хора дори от първа фаза, които не са получили дори първа игла. Не така беше обаче през почивните дни, както и в петък, когато заради противоречивата информация, която беше подавана към медиите, съответно и към хората, тук наистина се струпаха изключително много хора. Така че работата на лекарите тук в Рези и петък, събота и неделя беше изключително натоварена. Колко души успяха да се възползват от зеления коридор, сега ще ни каже доктор Сейка Димчева от Рези и Пловдив. Добро утро! Добро утро! В петъчния, съботния и неделния ден на територията на Пловдивска област бяха приложени 2334 вакцини, като най-голям брой беше в петъчния ден 1559. Вчера, в неделя, на територията на областта се приложиха 675 ваксини. Общо за трите дни в Пловдивска област работиха имунизационни кабинети в 19 лечебни заведения и 20-то беше регионална здравна инспекция Пловдив. Отваряхте и по изключение кабинети. Така се наложи заради струпването на много хора. Поизнервена беше ситуацията. Справихте ли се? Справихме се. Това, което се случи, беше овладяно в много бързи срокове. Това, което предстои днес, пак говоря за всички имунизационни кабинети, е довършване на хората, които са записани от първа фаза, медицински специалисти, фармацевти, помощник фармацевти, стоматолози. Втора вълна също имаме първа игла да прилагаме на преподаватели от учебните заведения в Пловдивска област. Имаше ли обаче вчера и онзи ден хора, които очакаха тук и не успяха да се вакцинират? Не, нямаше. Имунизирахме абсолютно всички, които бяха дошли в Рези и Пловдив. Това, което искам да кажа, е, че раздадахме и вакцина на общо практикуващите лекари, така че нека всички хора, които желаят да се включат в така наречената зелена вълна, да се възползват от правото си, да се свържат с личните лекари и да се имунизират при тях. Им заявят желание. А какво споделиха хората, които бяха тук събота и неделя на опашките? Чуйте. Имаме познати, които са били вакцинирани и чакат вече втората вакцина. Няма такива, които да не искат да се вакцинират. Дори да има някакви леки реакции, те очумят за около ден-два, така че поне при майка ми и баща ми имаше леко главоболие, малко втрисане, но очумят за няколко часа. Сега пуснах и всички други и са на един хаос. Ето, млади, стари, всички се събраха и ние по-възрастните трудно влизаме да се вакцинираме. Продължава по план вакцинирането и на хората в големите предприятия. Те могат да заявят желание за това, това да се случи на място. Има ли някакъв брой служители, които трябва да са заявили предварително желание да бъдат вакцинирани, за да отидете на място в съответната фирма? Не, такова условие няма. Разбира се, по-добре е да бъдат повече хора. В петъчния ден имахме три екипа, които извършиха имунизации в пет предприятия на място. Така наречената работа на терен, нямаше никакви проблеми. Нашето желание тогава, когато има желаещи и е невъзможно да бъде прекъснат процеса производствения в самото предприятие, ние ще създадем всичко възможно да бъдат имунизирани на място. Какви ваксини и какви количества очаквате в следващите дни тук в Пловдив? Ние очакваме AstraZeneca. Ще бъде в достатъчни количества и смятам, че всеки, който пожелая, би могъл да извърши тази имунизация.
Имате и налични количества на Pfizer. Говорихме преди ефир, но да уточним, те са блокирани, както и в други градове, за членове на секционни избирателни комисии. Да, Pfizer е за избирателните комисии. Тук логиката е, че това е ваксината с най-кратък срок между първа и втора игла, така че да могат да бъдат имунизирани. Успеят ли да я получат? Да, искам да кажа, че в петъчния ден имунизирахме желаещите от 16 и 17 РИК, както и информационно обслужване, служителите, които ще се включат в изборния процес. Ако останат ваксини на Pfizer, хората, които идват тук, ще могат ли да избират? Големия въпрос от последните дни. Смятам, че това ще се случи, но просто няма да бъде в следващите дни. И отново да напомним, кабинети в цялата област? Да, кабинети в цялата област, освен в град Пловдив, тези, които са извън областта, това са в медицински център Карлово, медицински център Света Елисавета в Раковски, болницата в Асеновград и болницата в Първомай. И отново да напомним, обръщайте се и към личните си лекари, за да няма струпване на едно място и опашки пред РЗИ. Колеги! Благодаря ти, Дени. Да, и личните лекари ще се включат доста по-активно в следващите дни в вакцинирането, така че запишете си час или там, или в РЗИ-тата и болницата, за да не чакате. Общо 14 са пунктовете на територията на Смолянска област, където всеки, който желае, може да се вакцинира. Масовата имунизация стартира от събота в кабинета на РЗИ, в който приемаха свободно хора. В областта имунизираните общо са над 1400, при 345 е поставена и втора доза. Общо практикуващите лекари също са готови да стартират имунизацията. Имат ли притеснения и какви? Вижте в репортажа на Величка Петкова. Доктор Снежана Бакърова от село Смилян има една от най-големите практики в региона. Освен пациентите в Смилян, обслужва и още 30 села и махали, някои от тях труднодостъпни през зимата. Все още има въпроси относно алгоритъма на имунизационния процес. Как ще стане доставката в малките населени места, в отдалечените места? При какви условия и как ще се съхранява? Да, въпроси се задават къде точно ще се имунизират. Очакваме един алгоритъм на поведение при спешни състояния, как да реагираме в така отдалечените места. За своята практика е категорична, че познава добре пациентите си и с помощта на кметовете по места може да създаде необходимата организация за поставянето на ваксини на желаещите. Не мисля, че ще имам проблеми. Програмата, с която работя, ми е читава. На този етап даже вече имам готовност да започна да работя и да подавам необходимата информация, така че не мисля, че ще имам проблем. Стига да се навият хората, да решат хората да се вакцинират. 70 души от практиката и вече са се записали в предварителния списък. А колебаещите се опитват да убеди с личен пример. Когато ми зададат въпрос какво да правя, докторе, аз отговарям с личен пример. Казвам, ако това ще повлияе на вашето мнение, аз съм се вакцинирала, както и моя съпруг. Аз съм убедена, че това е правилното, защото работя във високо рискова среда, с малки възрастни пациенти и това ще ми даде малко по-голямо спокойствие при работата. Доктор Данчо Гаджалов от село Търън също е един от първите вакцинирали се медици, въпреки че е изкарал COVID-инфекцията. В практиката му има предимно възрастни хора с доста придружаващи заболявания. Цели семейства вече попълват списъка му за вакцинация срещу COVID. В момента имам около 30 семейства, които семейно желаят да се запишат. Наблюденията му показват, че желание да се вакцинират имат предимно възрастните хора. По-младите все още проявяват недоверие. Моя контингент, по-възрастните хора, които обслужвам ежедневно, те имат желание да се вакцинират. Хладилна база имаме, съхранението съгласно инструкциите. Но ние ще поръчаме дози, зависимост от поръчката на пациенти. Записали се пациенти. В Търън срещнахме хора на различно мнение за ваксините. Сега във връзка с този COVID, вие смятате ли да се вакцинирате? Да, защото мисля, че
е полезно и най-вече спокойствието е много важно, за, особено в този етап. Здравословно съм, добре, за в момента не ще се въздържа за малко. По данни на РЗИ Смолен, към момента общият брой на вакцинираните в Смоленска област е над 1400, от които 345 са завършен вакцинационен процес. Добра новина ли са тези опашки, които видяхме през последните дни, изобщо този интерес, който наистина се наблюдава в последно време, или са повод за поредни критики относно организацията? И още важно за ваксините, коя, каква и за кого е подходяща. Всичко това в следващите минути в разговор с имунолога академик Богдан Петрунов. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Как се обяснявате сега този наплив за вакциниране? Изненадва ли ви? Не ме изненада. Това е типична психологическа реакция. Когато се казваше в началото, че има определени фази, те върват, нали, хора на определени групи, рискови групи, и сега интересът изведнъж се усили, когато се каже, че всеки може да се имунизира. И аз мисля, че това решение на имунизационния оперативен щат е много правилно. Това ще стимулира хората да се чувстват свободни, когато пожелаят, където пожелаят да се имунизират. Това е напълно коректно решение според мен. И ще видите, броя ще се увеличи значително повече за много кратко време. Да, ние виждаме, че бройката наистина на ден доста скочи. Независимо от коя фаза са, така да се каже, тези хора, дали първа, втора и трета или четвърта, но да има повече имунизации. Това е смисъл на цялата история. Колкото може повече хора да се имунизират. Това, което притесни хората обаче, е, че дълго време се чака на опашки. Видяхме и кадри, в които понякога не се спазва и нужната дистанция. Да. Включително една маса се попълва човек до човека, тези протоколи, не декларации. Тоест, организационно според вас може или трябва ли да се промени нещо? Да, би могло да се промени. Права се, което казвате. Хората не трябва да бъдат един в друг, въпреки че и с маски се бяха с голяма част, както можах да видя в вашите предавания. Но може това напълно да се промени, да се организира по-добре, особено с включването на общо практикуващите лекари. Те знаят своите пациенти и могат, както са записани, хората вече се записват масово, да се обаждат по телефона и в определени часове да бъдат повиквани хората, за да бъдат имунизирани. По този начин ще се избегне такова струпване. Това, което притеснява хората все още е, че няма и голям избор каква ваксина да си сложа. В общи линии, каквато има, такава си слагат. Основателни ли са тези притеснения, особено що се отнася до AstraZeneca? Аз мисля, че не са основателни. Избора на ваксината не е толкова личен проблем. Той е проблем на лекаря, на специалиста, който ще каже с вашето заболяване, съобразно кратката характеристика на ваксината, е по-подходящо да се имунизирате с тази или с друга ваксина. Тези трите ваксини, които в момента са в нас, двете РНК-ови ваксини и векторната ваксина AstraZeneca, нямат някаква разлика в показанията за определена група хора, т.е. определена група болни хора с странични заболявания. Така че спокойно всяка една от тях може да бъде използвана при всички категории болни с странични заболявания и всички други, нормално здрави хора. Тъй, че не виждам някакво безпокойство в момента и някакво смущение не трябва да има. Русина Венкова ви пита, но то въпроса не е към вас, затова ще го разширя. Тя пита защо РНК ваксините са предназначени само за избирателните комисии, за хората, свързани с изборите. Да. Чухме отговор в момента, защото е най-малкия интервал между първа и втора доза, точно като 21 или 28 дни, докато AstraZeneca препоръчва средно 10-та седмица да бъде. 8-12 седмици, така че много логично е тези ваксини, които дават тази възможност двете, да бъдат използвани за комисиите, изборните комисии. Но доколкото разбирам по текста на този въпрос е, не е ли РНК ваксината по-добра от векторната на AstraZeneca? Не, това е просто абсолютно несериозно. Няма тук думата по-добра или по-лоша. И трите ваксини са одобрени в условията на висока безвредност и висока имуногенност. На AstraZeneca е по-ниска имуногенността, между 68 до 80 на 100, но това е много условно, докато на двете РНК-ови ваксини е около 90-95 на 100. Но това не е най-важното според мен. Важното е, че и трите ваксини създадат имунитет, който наистина за момента доказва, че може да бъде около най-малко 8-12 месеца. Това е същностното на всеки трябва да знае. Че данните, които имаме в момента, сериозните данни, не така приказките, показва, че изграждането на хуморалния, т.е. на антитяловия имунитет започва до третия месец е много силен, след това започва да намалява, но клетъчният имунитет продължава и той е много активен до 8, най-малко 8 месеца, до 12 месеца. Кога обаче след поставянето на ваксината започва изграждането на антителата?
Първата след поставянето на първата доза, не по-рано от 14-я ден започва изграждането на ваксината, на имунитета. Тоест след 14-я, 21-я ден, това е нормалният период на антитяло образуването, за образуването на антителата и стимулирането на клетъчния имунитет, и тогава започва изграждането на имунитета. И ако до тогава се разболее човек? Ако тогава се разболее човек, очевидно ще прекара по-леко заболяването, тъй като това е смисъл на имунизацията. Много ясно и насичено, че и трите ваксини са предназначени да ни предпазват от заболяване или по-леко да прекараме заболяването. Това много добре трябва да се разбере. Що се касае до второто много важно нещо, което беше и засегнато в някои от репортажите, ефектът на ваксините за предпазването от разпространението на инфекцията още не е решен. Така, ако мога да кажа. Тоест, има данни, че вероятно ваксините ще ни предпазват и от разпространението на инфекцията. Но до сега още не са натрупани достатъчно, няма достатъчно информация, която да подкрепи едно такова схващане. И вероятно това ще стане към края на годината. Ние вече ще знаем дали ваксините ще дадат възможност да се прекъсне разпространението на инфекцията, което е изключително важно от епидемиологична гледна точка. Защото до момента се знае и се казва, че дори вакцинираният човек може да разпространява точно COVID. Така. Правилно казвате, той спокойно може да носи вируса, да го разпространява вируса и да получава вируса, но няма да се разболява тежко или въобще няма да се разболява. Тоест, очакваме да видим дали може и в тази посока. Да, за сега данните са много оптимистични в тази насока. Първите опроучвания показват, че наистина, вероятно, ваксината ще даде възможност да не се разпространява инфекцията. Академик Петрунов, понеже организацията и за втората доза не е никак за подценяване, даже напротив, човек трябва да знае кога и как да се яви за втора доза. Ако по някаква причина се откажеш от тази втора доза, така си преценил. Първата обезмисля ли се? Не, тя не се обезмисля. Вие създавате, както казах, един имунитет на ниско ниво след 14-я, 21-я ден, но той много бързо ще бъде, така ще затихне, защото втората доза е много важна. Това е така наречен бустер ефект. Той трябва да засили и да затвърди получения имунитет. Тъй, че аз съветвам тези, които са направили първата доза, да си направят обязателно втората, защото това значи да получат един истински имунитет, който въобще дава една ваксина. Според вас, нужно ли е и добре ли е човек първо да си направи тест за антитела и тогава да отиде да се вакцинира? Не, няма никакъв смисъл. Излишно е да го прави това нещо, защото вие може да сте тежко болна, както вече се доказа, знаете, ви да нямате никакви антитела, може да имате висок титър антитела, пък дори да не сте никакви оплаквания, да нямате спокойно да се чувствате. Тоест, антителата не определят дали да се имунизирате или не. Ти се почваш да получите една информация, така да, ще знам, че имам високи антитела, но това не значи, че вие не трябва да се имунизирате. Тоест няма, не виждам никакъв смисъл от правенето на такива тестове. Ще продължим тази тема, само да уточним. Категорично обаче е доказано, че особено безсимптомните или хората, които много леко прекарват болестта, може да не изградят и антитела, т.е. да не са защитени изобщо, така ли? Може, разбира се, напълно е възможно. Напълно е възможно това нещо. Тоест може да се заразят втори път, трети път. Да, напълно е възможно това нещо, няма никакво съмнение в това. Още повече имате предвид тук голямата мутация на вируса. Създават се все нови варианти на циркулиращия щам. Ние не знаем до каква степен те създават такъв имунитет, както първоначалният. Това се изучава. Всеки ден има все нова и нова информация. Но факта е, че антителата не определят, как да кажа, вашето имунно състояние окончателно. Основно го определят наличието на клетъчните елементи, наличието на така наречените клетки, носители на имунологичната памет, които винаги ще бъдат готови, ако ги имате, при втори контакт, при трети контакт, при последващ контакт с вируса, да се реактивират и да стимулират образуването на антитела. Този клетъчен имунитет са прекарани и други коронавируси или помагат на някои хора изобщо в момента, дори да не са минали през COVID-19? Разбира се, те помагат и на тези, които са боледували, и на тези, които не са боледували. Определено. Да. Като сме на темата още за антителата, възможно ли е, ако имаш много антитела в този момент, в който се вакцинираш, именно заради това е да са тези странични реакции, като висока температура и прочие, защото имаше такива оплаквания? Не е свързано с това. Това е бадалната възпалителна реакция, тъй като имунизацията всъщност вие предизвиквате една възпалителна реакция в човешкия организъм и затова реагираме с температура, главоболие, отпадналост, банални такива симптоми, които добре известни. Сега, тук трябва определено да кажем, че една ваксина AstraZeneca е по-реактогенна, дава повече такъв тип реакции, но това нищо не значи. Тя е напълно, как да кажа, равна с тези на Pfizer и на Moderna. Но че дава повече реакции, това няма съмнение, хората го знаят. Възможно ли повече реакции, какви да има, ако си
си вече болен от COVID-19, не го знаеш и се вакцинираш. Не, не. Не е свързано с това. Не е свързано с това, напротив. Вие ще дори веднага след края на боледуването си, аз друг път съм го казал, да се имунизирате, напълно е спокойно. Напълно нормално да го направите. Но не е необходимо. Спокойно може да изчакате 2, 3, даже 4 месеца и след тогава да се имунизирате. Но няма никакво противопоказание веднага след боледуването да се имунизирате. Има въпрос именно за страничната реакция от Иво Илиев. Кой как проследява възможните странични ефекти от ваксините? Задължително ли е и хубаво ли е по-скоро да се подава такава информация и къде кой я обобщава? Да, такава информация е редно да се подава. Това е обобщава ИАЛ, това е агенцията по лекарствените средства в България. Много детайлно се обобщава там информацията и се подава след това в Министерството на здравеопазването. Редно е да се подава такава информация. Тя ще покаже начина, по който работи ваксината. За руската ваксина отново много питат. Да. Защо Унгария е в Европейския съюз и ползва руската ваксина, а България не може да се внесе? Да, за ще ви кажа. Ваксини? Сега, руската ваксина Спутник В са подадени документи за първоначално разглеждане. Т.е. осъзнавени са контакти официални между руските власти и Европейската агенция за лекарства за разглеждане на документите. Но още не е започнато разглеждането на документите, тъй като това е една сложна дълга процедура и иска много информация да се подаде. Освен това, в Русия започна такава регистрацията и даже началното практическо използване на втора ваксина, която беше разработена от института Чумаков. Това е един много голям биотехнологичен център в Москва, така наречената CovivaX. Тази ваксина е друг тип ваксина. Тя е една цяловирионна ваксина, цялостна ваксина, т.е. цял жив вирус, но е атенюиран, той е отслабен и по този начин се получава една много качествена ваксина. Но все пак това е една от този тип ваксини, най-класическите ваксини, които имат много и така рискове крият, тъй като състарване това е жив вирус. Да, той е жив вирус, но отслабен. Отслабен. Послабен по такъв начин, че когато се въведе в човешкия организъм, да не причини никакви други реакции. До момента няма такава ваксина за COVID-19. Не, няма такава ваксина. Това е института Чумаков за първи път правят тази ваксина. Тя кога ще бъде готова? Трудно. Те казват, че март месец, поне в техния сайт и контактите, които имат там, и казват, че до края на март те ще имат възможност вече да я имат като факт, така да се каже, но без да и преди да е одобрена от техните руски власти, това не може да стане. Има и трета ваксина в момента, която се разработва от този голям биотехнологичен център Вектор към Сибирската академия на науките. Те правят още една нова ваксина, която е пък протеинна ваксина, пак която е една от трите типа ваксини. Т.е. се използва част от белтъка на вируса, не целия вирус, а част от вируса, който е обработен по съответен начин с адювант специален, който усилва неговото действие. И тази ваксина, как беше, тя е EpiCovivac. Нов тип ваксина правят, която вероятно ще бъде и тя лицензирана. Плюс това в института в Гамалея, които правят Спутник В, правят така наречената Спутник Лайт, лек Спутник ваксина. Тоест търсят по-добра комбинация между вектора аденовируса и тази част от ваксина, от вируса, от коронавируса, който се вкарат в човешки организъм, защото се оказа, че ваксината Спутник дава доста странични реакции. Подобно. Например? Това под формата температура, стрисане, главоболие, доста така масово дава такъв тип реакции. Затова сега опитват да направят тази Спутник Лайт, така да намерят по-добър съотношение на два вектора и вируса, който се вкара в човешкия организъм. Тоест, сега говорим за руската ваксина, за руската съвсем ваксина. Скоро да, ще да. Са доста. Но не, тя, и други. Докато не се одобри от Европейския съюз, от. Да, но Унгария, да. Те затова и зрителите дават този пример, не изчака това. Да, в Унгария не е точно така. В Унгария са много малка част от там се правят с Спутник В и там се правят РНК-овите ваксини, точното е в Словения, в Словакия, това няма никакво съмнение. Но в Европейския съюз официално тя ще дойде след като се регистрира от Европейската лекарствена агенция. Академик Петрунов, а вие сега казахте отново какви са страничните ефекти, но непосредствено след като се постави ваксина. Има ли достатъчно данни обаче за по-дългосрочните такива, които притесняват хората?
Да, въпросът ви е много удачен и аз не бих се взел да отговарям така наедро, както много пъти се правят някои колеги, за съжаление. Трябва само за основа на информация да се говори. Аз мисля, че ние по-рано от края на 2022 година няма да знаеме какъв ще е резултата от късните така реакции на една ваксина. Тя е нова ваксина. Ние знаем какви са реакциите от всички други ваксини, но все пак това става просто за един нов антиген, нова, досега не използван такъв тип антиген, тъй че това ще продължи да се изучава много детайлно. Това ли е причината да се появиха вече и съвети, да ги наречем, например, бремени и жени, които планират бременност, да не се вакцинират, защото не се знае дългосрочно? Да, това, което казвате, също е много важно. По този въпрос, аз мисля, че най-точно, компетентно мнение даде на експертния съвет по акушерство и гинекология към нашето министерство. Има такива експертни съвети по всички отделни дисциплини и те дадоха много точен и ясен отговор. В теоретическо противопоказание няма за нито бременни, нито за кърмачките. Но не е редно в момента, дори от етични съображения, това е моето напълно моето мнение, да се призовават бременните жени и кърмачките да бъдат имунизирани. Така че за момента това не трябва да се прави, докато не прочитат така се осъществят тези клинични проучвания, които върват. Много голямо клинично проучване върви сега в Бразилия, в Индия, в Англия също върви такова проучване на бременни, които да се види доколко ще има или няма да има странични реакции. Също касае и за децата от 12 до 18 години. Германно проучване върви. Но трудно се намират участници в проучването. Англичаните правят едно проучване сега. Да, ами да, за искат 3000 души, най-малко трябва да бъдат включени в проучването, а до момента са успели да съберат 800 на възраст от 12 до 18 години, което никак не е просто. Нали? Тук много етични проблеми възникват. Същото и с бременните. Така че за момента е редно да не се имунизират. Просто с две думи казано. Знаете всички неща, които се изговориха и за AstraZeneca. Защо в нашата страна се поставят и на възрастните? Хората над 55 години, а има страни в Европейския съюз, където това се изчаква да се случи. Да, и това също е коректен въпрос. Първоначалното решение на ЕМА, на Европейската агенция за лекарствена агенция, беше да бъде до 65 години. Даже 55, в начало, после стана 65. Тъй като нямаха достатъчно данни събрани за хора над 65 години, 65+. Оказва се сега, че вече AstraZeneca е представила такъв голям брой данни в това отношение и затова Европейската лекарствена агенция взе решение да се разреши поставянето от 18 до 90 години, т.е. без никакви ограничения. Остана впечатление, че само в България правим такова изключение. О, не, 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 не. В някои страни, най-малко в Великобритания, се прави масово, се прави започна с AstraZeneca, така че няма никакъв проблем в това отношение. Мисля, че тук е коректно поведението и не виждам нищо особено тук. Що се отнася до хронично болните? Естествено, че винаги трябва всеки да се консултира със своя лекар и така нататък, но тъй като са различни видове ваксините, има ли вече достатъчно данни за кои болести е по-подходящо едната или другата ваксина? Единственото, което мога да кажа, сигурно не така, пак ще кажа приказки, е, че протеинните ваксини, не са най-подходящи за алергично болните хора. Всичките други ваксини за различни нямат някакво предимство по отношение на някакво системно хронично заболяване или обратно да са по-добри или по-лоши, така казвам в кавички. Няма никакво значение. Всяка една от тях може спокойно да бъде прилагане в зависимост от показанията й. Що се отнася до цитокината буря, която също сме говорили с вас. Да. Наши зрители питат сега, това има ли нещо общо, ако се вакцинираш, а вече нещо, което ви попитах, но може би той е провокирал и този въпрос. Когато имаш антитела, се вакцинираш, възможно ли да предизвикаш такава цитокинова буря? Не, не, не е възможно. Не е възможно в този смисъл. Механизма на цитокината в буря е съвсем друг. Той вече даже се говори, че не е цитокинова, брадикининова буря. Тук се отделя един особен такъв медиатор, който предизвика всички тези неща, но това е много дълбок така въпрос. Да не го започваме. Просто да успокоим хората, че не е възможно да си навредят по този начин. Не е възможно, няма да си навредят, спокойно могат да си направят имунизацията. С този темп на вакциниране, академик Петрунов, кога очаквате да имаме изграден колективен имунитет, след като вече започнаха и повече хора да се вакцинират? Да, това е всъщност основният въпрос, според мен, за всички нас. И той дава до известна степен, така ще даде отговор на това, което каза председател на Европейската
на Световната здравна организация, на Европейския клон на Световната здравна организация, че 2022 година ще завърши пандемията. Ние най-малко трябва да изградиме колективния имунитет до не малко от по-малко от 70% от населението трябва да бъде имунизирано или преболедувало, за да може да имаме един качествен имунитет. Тоест да можем да който доведе до стихване на пандемията. Нещо, което много притесняваше вас, имунолозите и всички експерти в областта, беше за това как ще си взаимодейства COVID-19 и грипа. Само, че грипа май не дойде. Да, тук сте права. Извязвате, и това е един феномен, който тепърво ще се изучава сериозно. Пак да не говорим без научни сериозни данни. Факт е, че COVID измести някакси грипа, т.е. изчезна грипа в момента. Поне за сега. Ние не знаем март месец как ще се развият нещата. Нали? Сега, защото има друга, много по-сериозна тревога, искам тук да кажа, че има съмнение за птичия грип, започва в България на много места. Птичи така, че птичия грип, което е много по-сериозно в момента, което е с колосални стопански така, последици, разбирате отлично. Тъй, че това е нещо, което сега много, много детайлно наблюдават ветеринарните лекари. Аз разговарях с мои колеги, които с това се занимават. Те са много разтревожени, че започват на огнища с птичи грип да се появява. Така че и нашия грип, човешкия грип, дано да ни се размине с него. А случва ли се и преди така да има такова забавяне, да няма грип изобщо и грипни вълни до края? Аз не си спомням такъв тип така забавяне. Поне не си спомням. Имало е забавяне по-късно да се явява края на февруари, но март чак толкова късно. Може би подействаха и дистанцията, и спазването на противоепидемичните мерки, носенето на маски, така че и това ограничи. Благодаря ви много за това гостуване. Отново бяхте полезна на нашите зрители. Още въпроси, разбира се, към вас и в следващите ви гостуване. Надявам се, че ще приемете отново нашата покана. А сега към друг сюжет от Руса, който ви анонсирахме. Една от емблемите на града, сградата на първото затрахователно дружество в България в окаяно състояние и без покрив. Опитите на общината да направи спешен и неотложен ремонт удариха на камък за пореден път, защото част от наследниците на имота обжалваха в съда и така спряха процедурата за ремонт. В момента сградата, която се намира в центъра на Русе и покрай която минават хиляди пешеходци, продължава да се руши. Повече по темата сега. Теодор Стамбулиев, добро утро. Добро утро! Това, което виждате зад гърба ми, не е театрален декор от постановка на открито или пък арт-инсталация в стил Ава Кристо или пък пано за прожекция на 3D мапинг. Това е един от опитите да се прикрие разрухата на една сграда с 140 годишна история. Да, това е била сградата на първото изобщо застрахователно дружество в България. През войната е била полицейски участък по времето на Иван Гешев. Легендата разказва, че в подземните етажи се е намирала резидентурата на Гестапо. След 9 септември е била сграда на Народната милиция, после и на полицията. Но стига толкова история. Преди да се опитаме да разберем каква ще е съдбата на тази сграда и има ли шанс тя да бъде поправена, нека да видим какво мислят русенци за тази гледка. Вижте. Кой нормален човек ще му хареса такова нещо? Нормално е да не ми харесва как. Те сграда с история, ама я чакат явно да се събори. Положението е той апетитни места. Знам ли? Липса на пари. Но е тъжно, че такива сгради се заминават и така. Като гледам и в България какво става, нали? Изоставят много сгради, за да после да ги купят на безценица. Надявах се, че все някога ще се оправи. След като беше поставено паното, но минаха доста години и нищо не мръдва. Държавна работа. Никога няма да се оправи това нещо. Мислите ли, че някога може да се направи? Когато падне, тогава ще се сетят колко хубава беше и как можеше еди кой си да разреши проблема, но това няма да стане. Защо? Държавническо мислене. Доколкото знам, има съдебни спорове. Тук колко години, според вас колко години са тук? Повече от 15-20. Еми, това е. Безхаберието си е наша национална черта, може би. Намираме се в вътрешния двор на същата сграда. Някой човек с въображение би казал, че това е идеалният декор за филмови сцени стил Обсадата на Сталинград, Битката за Берлин или просто за филм на ужасите. Но за сега сериозно. С мен е директорът на дирекция Инвестиционен контрол, госпожа Великова. Госпожо Великова, какво се случи при поредното обжалване и опита на общината да възстанови поне за малко тази сграда, т.е. частичен авариен ремонт?
През 2017 година община Русе изготви инвестиционен проект за временен покрив върху сградата, за да може тя да бъде защитена от атмосферните влияния и с идеята да се запази останалата носеща конструкция. Това разрешение за строеж обаче беше обжалвано от единия от съсобствениците, който притежава около 2% от собствеността на сградата и съответно разрешението беше отменено. А общината колко процента от тази сграда притежава? Общината притежава около 60% от сградата. И няма право да извърши ремонт? Така ли излиза? Общината има право да извърши ремонт при участието на всички съсобственици. Средствата, които са необходими за ремонт, се поделят между всички собственици съобразно процента им на съсобственост. А вие опитахте ли се, т.е. общината опита ли се да осъществи контакт с тези собственици и какви са според вас мотивите това да не се случва вече толкова години? Общината съобщава това разрешение на всички известни собственици, които са на сградата и може би притеснението на всеки един от съсобствениците е, че трябва финансово да участва в това възстановяване. Както в инвестиционния проект, така и в самото възстановяване. Инвестиционният проект е направен от общината и не знам дали тези съсобственици са платили, но за възстановяването задължително щяхме да търсим от тях средства, защото той има значително по-голям размер. Добре, тази сграда е в центъра на Русе. Пешеходна зона, опасна ли е? Какво е състоянието в момента? Укрепена е, но все пак. Сградата не е укрепена, сградата е опасна. Вътре има много пукнатини, поносещи стени. Има проблеми с подовите конструкции. На много места са пропаднали, което затова е запечатана с паната, за да не се влиза вътре, защото някой може да пострада. С цел да се обезопаси пешеходното движение по улица Александровска, община Русе направи едно защитно скеле, което е по фасадата и може би сте го видели към Александровска и към Черно море. Добре, а всъщност от тук нататък това дело беше загубено. Какво може да предприеме общината? Последен въпрос. През тази година искаме да актуализираме този проект, който е от 2017 година, защото вече е изтекал и да можем да реализираме отново този покрив, поне да направим проба. Надяваме се всички собственици да са съгласни и да можем да го реализираме. Благодаря ви. И ние също се надяваме тази сграда, която е паметник на културата с 140 годишна история, все пак да оцелее и да не се срути и да не я сполети съдбата, като примерно на тютюновете складове в Пловдив. Това е от нас, колеги. За съжаление, много такива примери Теодор може да дадем и за съжаление наистина продължава битката за спасяването на немалко толкова красиви и емблематични сгради. Дано тази в Русе бъде спасена и реставрирана, за да се пази памет, както и ти сам завърши. Сега надявам се, че с нещо доста по-положително ще продължим, поне що се отнася до нагласите. Знаете, Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия в партньорство с Българската търговско-промишлена палата, Асоциацията на индустриална капитал в България, Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България и Българската стопанска камара, а медиен партньор Българската национална телевизия, обединиха сили в инициативата «Твоят избор има значение». Вече ви разказахме за тази кампания, но как продължава тя, за това ще говорим в следващите минути с Бойко Таков, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия. Здравейте, добре дошли отново. И Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал. Здравейте, господин Велев. Добро утро. Господин Таков, можем ли вече да направим някаква равносметка от началото на кампанията или е твърде рано? Твърде рано е за равносметки. Като цяло кампанията се движи доста добре. Вече завъртяхме всички клипчета в ефира на националната телевизия, съответно и в социалните така, мрежи, като се радва на така, доста голяма и широка подкрепа и гледаемост. Така че се надявам наистина и резултатите съвсем скоро да може да ги отчетем. Кампанията, надявам се, за миналата година, по данни на НСИ, спада в износът е около 8%, съответно на вноса около 10%, така че се надявам наистина, което не е безкрайно много. В смисъл това не са наистина фрапантни проценти в спад. Естествено, че се отразява, естествено в различните групи стоки, но основните ни търговски партньори си остават Европейския съюз,
където Германия е основният ни търговски партньор, Румъния, Италия и други държави. Така че наистина идеята на кампанията е поне малко да смекчи тези загуби, които нашите производители и износители претърпяха през 2020. Но господин Велев, как се променя нагласата и въобще ние даваме ли си сметка, че за наши стоки в Европа се чака и наистина те са ценени не толкова колкото в нашата страна? Или поне така беше? Вярно ли? Да, нека да повторим някои числа. Ние тази година ще произведем и изнесем продукция от порядъка на 60 милиарда лева. Закръглявам с достатъчна точност. Сравнено с брутния вътрешен продукт, който ще произведем порядъка на 120 милиарда лева, това е малко повече от половината. Две трети от тези 60 милиарда, т.е. от порядъка на 40 милиарда, ще изнесем в Европейския съюз. Това е един много взискателен и капризен пазар. Това е достатъчна гаранция за добро качество на произвежданата продукция. Въпросът е с качеството на българска продукция и възприятието сред гражданите на това качество, като че ли вече не стои толкова остро, колкото в началото. Ако си спомняте, имаше едно негативно отношение, след като обаче пазара беше залят с некачествена турска, китайска и друга стока. Българското започна да бъде търсено, осъзнато, след което отново се разми така посоката. Ние се включихме ентусиазирано в тази кампания. Благодарим на Агенцията за малки и средни предприятия и на Българската национална телевизия. Не само и във връзка с този спад на българския износ, за нас е особено важно да привлечем вниманието на обществеността върху успешните български компании. Защото наистина твоя избор има значение. Да, тук е приноса на всеки един от нас. Ние да изберем българската стока и така да подпомогнем всъщност българския производител. Защото, вижте, в България това, което е заболяване и в други страни, у нас особено изострено, има някакъв нагон към негативните новини. Когато има някакъв проблем, името на компанията става известно. Но когато има успех, успехът остава анонимен. Всъщност, за това и ние заедно с Германо-Българската индустриална и търговска камера и с други организации от бизнеса подехме една кампания да извадим успеха от анонимност и разглеждаме тази кампания като част от нея. Много хубав слоган. Наистина да извадим от анонимност успеха. Как се подпомага тогава бизнеса в ситуация, в която наистина конкуренцията не е никак малка и то в криза всякаква в момент? Ами ето един съвсем хубав и пресен пример мога да дам. От вчера започна едно от най-големите изложения в света, Gulfood, което е в Дубай, се провежда в сферата на хранително-вкусовата промишленост. И ние там успяхме да заведем 7 български фирми, така агенцията да ги подкрепи с национален щанд, което е първото мероприятие от почти една година в тази сфера. Предстои ни в Япония и така като гледаме календарите на големите изложения, наистина сме доста така оптимистично настроени, че тази година ще се случат много изложения, където ние ще може да подкрепим български производители да се появят, да презентират своята продукция. Това е един от механизмите ни. Предстои ни да стартираме сега. Ние имаме такава програма за търговски мисии, организираме търговски мисии, където водим български компании на чужди пазари. Разбира се, при първа възможност, което се надявам наистина до няколко месеца, април, май, юни, наистина да може да започнем да водим български компании. И третото ни така основно перо, което така подпомагаме производителите, са обученията. Те са изключително важни и наистина ние много наблягаме на тях и стартираме редица обучения още от следващия месец. Господин Велев, вие така оптимистично настроени сте за следващите месеци? Да, умерен оптимизъм има сред бизнеса, но на мен ми се искаше да обърна внимание на още няколко числа. Нека гражданите знаят, че когато купуват българска стока, за всеки 2 лева, които те дават, 1 лев отива за заплати на българските работници или за пенсии на българските пенсионери. Това е приблизително 50% в стойността
на българските стоки е възнаграждението на произвелите тази стока и данъците, които отиват съответно отново за пенсии и за заплати. А затова твой избор има значение. Когато тази стока е на същото или даже на по-добро качество от вносното, избора на българското помага на българската икономика, помага на българския бюджет. Но опирате до това, кое колко струва? Говорим в рамките на същия бюджет. Още малко числа. Това отношение към предприемачеството, всъщност, кой е произвел тези качествени стоки? Българските работници под ръководството на българските менеджери с инвестициите на българските и чуждите предприемачи. Но всъщност това негативно отношение към предприемачеството, което се наслагва, води до там, че нагласата към предприемачество у нас е най-ниска в целия Европейски съюз, заедно с Румъния. Тоест, процента, които виждат себе си като бъдещи предприемачи или възможност за такава реализация, у нас е една четвърт, при условие, че в света е 43%. Тоест, сравняваме 25-43%. Да, кризата даде възможност на онези иновации, които можаха. Трябва да се разделите по около 30 секунди. Да. Това, което искам само да допълня, господин Велев, наистина и в част от клиповете, които направихме, освен, че говорим и за запазване на работни места заради самият износ, последното клипче е много интересно, което направихме с велосипедите, с колелата, защото ние се превръщаме като лидер в износ на велосипеди, а това отваря и другата тема, наистина, защото там казваме, ако всеки 6 така, шофьора, водачи на превозни на автомобили слязат и започнат да използват велосипеди. Това отваря темата към зелената икономика и въобще към така екологичната. Едното води до другото, със сигурност. Изречение от вас последно. Да, по наша поръчка Тренд направи изследване и установи, че 53% от зрителите не познават фирмени или продуктови наименования на успешни на световния пазар, български фирмени или продуктови наименования. Именно заради това тази кампания е много важна за нас и още веднъж твой избор има значение. Изберете българското. Благодаря ви. Аз ви очаквам отново в нашето студио, вече с малко повече данни за това наистина колко от българите се обърнаха към българското. Особено в тази ситуация е важно и за нас като потребители, а и за бизнеса като такъв, който има в момента затруднения. Днес в рубриката Акценти негово превъзходителство Дидие Ленуар, посланик на Европейския съюз към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие в Париж, ще ни разкаже за глобалното влияние на европейските политики. Вижте. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие е създадена през 1961 година. Нейната цел е стимулирането на политики за устойчиво икономическо развитие, повишаването на жизнения стандарт и поддържането на финансова стабилност. В нея членуват 37 държави, сред които най-развитите икономики в света. От тях 22 са част и от Европейския съюз. Съветниците от делегацията на Европейския съюз и експертите от Европейската комисия и Европейската централна банка участват в работата на организацията. Тяхната дейност се фокусира в областта на данъците, селското стопанство, здравеопазването, статистиката, инвестициите, образованието, заетостта, социалните въпроси, иновациите. Делегацията на Европейския съюз участва и в структурите за управление и бюджет на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. България заяви своето желание да се присъедини към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие няколко пъти. Ако паметта не ме лъже, първия път беше през 2007 година. После имаше заявено желание от страна на България още два пъти.
Така че страната е добре позната на организацията. Стартирани са някои процедури и България присъства в различни комитети на организацията и до голяма степен е част от оперативната и дейност. Работи се в посоката на по-активно участие в процесите на работа и доближаване на страната до стандартите на организацията, така че да настъпи момента на същинското присъединяване на България. Това е един процес в действие, който, пак повтарям, няма точна продължителност, няма точна дата. Това е непрекъснато взаимодействие между организацията и България, което доближава страната към оперативните дейности и стандартите ни. Ползата от присъединяването на страната е двойна. Това е реалното и участие в взимането на решения от самата организация. Държавата получава право на глас в процеса на взимане на решения от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Така че България, като страна членка, ще може да участва в структурирането на общите решения, на правилата, на стандартите на организацията. Това е първата полза. Втората е, че България ще може да се възползва от достъпа до внушителната база данни, анализи, препоръки, въобще от важната информация, събирана и предоставена от различните дирекции на организацията. Тези статистики и данни се събират от дирекциите на всекидневна база и се отнасят до широк кръг от области, от туризма до търговията, земеделието, икономическата политика, образованието. Палитрата е изключително богата и членството в организацията позволява на съответната страна да се възползва от нея, от данните, от препоръките, от предоставените мнения. Така че ползата за България наистина е двойна. За самата организация също ще е от полза присъединяването на нова страна членка. Това показва желанието на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие да се отваря за нови страни, които споделят същите принципи, както политически, така и икономически. Така че приемането на нови страни, които споделят водещите принципи на организацията, е един вид добавена стойност и за Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Основното предизвикателство пред България е да възприеме многобройните инструменти, стандарти и принципи на работа, развивани години наред в рамките на организацията. Това е внушително количество работа за интегриране и въвеждане в работа на споменатите принципи. Нека отбележа обаче, че в процеса на присъединяването към Европейския съюз, България вече е свършила сериозна част от тази работа, тъй като стандартите на Европейския съюз и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие в много случаи са изключително близки. Сътрудничеството между Европейския съюз и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие е продължителен и последователен процес. Бих казал, че той е и двустранен. Ние от Европейския съюз участваме пълноценно в работата на организацията и допринасяме с нашите експертизи, с нашия опит. От друга страна, Европейския съюз разчита много на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие при подготовката на своите решения за събирането и обобщаването на информация, за използване на данните, предоставяни от организацията. Всичко това ни позволява да определяме нашите собствени правила и стандарти. Това е едно двустранно сътрудничество, което е много интензивно и добре развито. Мога да дам за пример доброволното финансово участие. Въпреки че Европейския съюз не е член на организацията, той участва в финансирането на много общи проекти с организацията. Това е така нареченото доброволно финансово участие. Евросъюза има най-голям дял в подобно сътрудничество с организацията. Участието му намира израз в широк спектър от области. Така, например, в проучването PISA, което е добре познато, или в регионалните програми на Балканите, в Югоизточна Азия или в Северна Африка. Така че сътрудничеството между Европейския съюз и организацията, смея да твърдя това като посланик, е нещо изключително полезно и то трябва да се запази и да продължи.
Тук ще се върна към моя личен опит. В края на 90-те години, когато се занимавах повече с управлението на кризи, по това време на Балканите разгърнахме две големи операции. Спомняте си за S4, 50 000 войници, разположени на Балканите. Впоследствие K4, пак 50 000 войници, разположени на Балканите. Залога по това време, както си спомняте, беше да се осигури мира и сигурността. Ако погледнем сега Балканите, този период ще ни се стори отдалечен в миналото. Днес вече не се стараем да гарантираме сигурност или да предотвратим война. Днес се стараем да подпомогнем интегрирането на района, да помагаме на правителствата да развиват обществената си политика и нейния потенциал за обществено управление. Помагаме страните от района да се интегрират в Европейския съюз. Цялостната панорама на региона значително се е променила спрямо периода на 90-те години, така че за мен картината е много по-различна от тази на времето, когато работех с НАТО и планирахме овладяването на съвсем други процеси на Балканите. Каква обаче е ролята на Европейския съюз в тази промяна на Балканите? Смятам, че европейската перспектива и стремежа към европейските ценности изиграха изключително положителна роля за промяната на региона към по-добро. В този процес трябва да отбележим ролята на правителствата и на управлението на тези страни. Те осъзнаха, че пред тях има реален път, този в посока Европейския съюз. Те осъзнаха, че принципите на добросъседство ще бъдат много по-полезни за техните народи, отколкото регионалните конфликти. Смятам, че това израстване на балканските държави е един от големите успехи на Европейския съюз през последните 20 години. Всяка криза ни учи на нещо. Ако вземем, например, последните кризи, основното, за което трябва да си дадем сметка, е, че справянето с тях не е по силите само на една държава. Кризите са многобройни, сложни и световни, какъвто е случая с сегашната пандемия, която преживяваме. Съвременните кризи изискват международно участие при справянето с тях. Те изискват все по-силно взаимодействие и сътрудничество между държавите. В случая искам да подчертая ролята, която организации като Организацията за икономическо сътрудничество и развитие могат да изиграят за справянето с кризите. Мисля, че представянето на справянето с кризите като избор между политиката и икономиката не е правилно. Истинският залог е добруването на хората и по тази причина трябва да се води борба на два фронта. Ако здравните проблеми не са решени днес, те няма да намерят решение, ако няма икономика, която да функционира добре. Ето защо считам, че представянето на проблема в две отделни посоки е погрешен подход. Важно е хората да живеят по-добре. Мотото на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие казва именно това – по-добри политики за по-добър живот. Именно това е към което се стремим. Именно в тази посока организацията ни оказва подкрепа – да определим добрите политики, които ще определят най-подходящите параметри за по-добър живот. Кризите не просто отварят възможности. Смятам, че наш дълг е да използваме тези възможности. Причините за това са многобройни. Една от тях е, че не можем да възстановим света такъв какъвто беше преди. Просто не можем да си позволим, нямаме ресурса за това. Ето защо трябва да изграждаме един различен свят, в който да намаляваме риска от нова криза и който да увеличава съпротивителните сили на обществото при възникване на евентуална нова криза. Втората причина, поради която трябва да изграждаме един различен свят е, че той ще бъде изграден с пари на заем. Това са пари, които ще ни отпуснат идните поколения. Така че ако начинанието се финансира с парите на идните поколения, ние трябва да им дадем в замяна един по-добър живот. Ето защо тази тема е централна в дискусиите ни с Организацията за икономическо сътрудничество и развитие през последните месеци. Обсъждаме я непрестанно. Тя засяга както целия свят, така и всички наши страни. Европейския съюз и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие имат важна роля в диалога между държавите за взимане на точните решения за справяне с кризите. Те изискват международни отговори и усилия,
които не са по силите на една единствена държава. А сега обобщение в изречение на въпроса на днешната ни анкета. Повечето от вас не одобряват организацията, създадена с зелените коридори, свързана с вакцинирането. Надяваме се, че тя ще се подобри в следващите дни. Сега обаче какво предстои в ефира на БНТ и 100% будни ще разберем от Мария Стефан. Добро утро. Добро утро и от нас. Ние двамата сме вакцинирани, само това искаме да кажем. Добре сме. Добре сме, вече сме добре. Ще поговорим и ще си разкажем малко за това, което усетихме след ваксините, но това в предаването. Иначе ще започнем с разговор за ваксините, пандемията и лекарствата. За това ще си говорим с доктор Румен Хичев, той от Американския кризисен щаб. Ще си говорим също така и за зараждането на живота и живата материя, защото страшно ни интересува, за дяволския танц на Паганини и ще обърнем внимание на... На Велики Преслав, разбира се, перлата на Симеонова България. Ще отидем и малко на Марс, ще видим кадри от марсохода Perseverance на червената планета и отгоре на всичкото ще разберем как нашият северномакедонец Игор успя да направи щети за 29 милиона долара, като управлява МиГ-29 и F-16 в София. Добре, вече е 9, влязохте във времето на новините, вие сте виновни, останете с Юлия Наева сега.